Глава 27. Чалан отведеха тара си дълбоко в гората, преди да слезе от него. Тъй като мястото, където спря, бе низина между два хълма, всичко наоколо бе потънало в мъгла и много добре пасваше на мрачното му настроение. Той не бе дошъл тук да ловува, макар местността да изобилстваше от животни. Близо до него подскочиха два сиви чораки, вероятно двойка, и побързаха да избягат от него към близките дървета на едно дърво малък, Карил прескачаше от клон на клон, търсейки плячка, която да улови. Няколко кисрака се размърдаха, тъй като хатаарът бе застанал близо до хралупата им, но добре тренираното животно не им обърна внимание, а само размаха опашка. Чалън избра да седне под дървото, на което бе пропълзял Карила, и почти се надяваше гадинката да падне в скута му. Той се загледа нагоре как животинката подскача по клоните, но всъщност не я виждаше много добре. А се бе съсредоточил към чувствата си и въобще не харесваше това, което виждаше. Не му харесваха и рано тази сутрин, когато черните му мисли и липсата на контрол го бяха накарали да напусне замъка. Дори бе стигнал до там, че бе обмислял възможността да предизвика шодана на шалах за някаква нелепа причина, която сега дори не можеше да си спомни. И всичко това само защото жена му го бе накарала да съжалява за това което и причинява. Бе го накарала да чувства гняв, объркване, раздразнение, вина и чувство на безисходица и дрода да му е на помощ. Нито едно от тези усещания не намаляваше. Половината от тези чувства го изпълниха още когато Тамирон му каза за случилото се. Беше едосан, по-едосан отколкото е бил някога през живота си, задето тя се бе изложила на такава голяма опасност, използвайки необикновените си умения. Освен това, изпитваше необичайно раздразнение, заради това, че тя не носеше цветовете, които щяха да покажат на всички, че му принадлежи. Но за това можеше да обвинява само себе си, че не е бил достатъчно внимателен да й обясни как би трябвало да се облича. Все пак носенето на цветовете беше правило, което спомагаше да се избегнат объркванията и да попречат на войните да се опитат да поискат жена, която има покровител и която точно в този момент по една или друга причина, се бе отдалечила от покровителя мъжа си или ескорта си. Но за Чалан още по-важна бе причината, че Тедра Де Ар просто не се интересуваше, че той не желая други войни, дори да се доближават до нея. След това се почувства объркан, защото не разбираше нещата, които чувстваше напоследък, и най-вече, защото бе започнал да се отвращава от това, че трябва да бъде непреклонен. Жената заслужаваше да бъде наказана. Никой не би могъл да възрази срещу това и задължението да я накаже бе негово. Но той не искаше да го прави. И това нежелание беше нещото, което никога не му се бе случвало. Още откакто стана достатъчно възрастен, за да отговаря за някоя жена, той прилагаше наказания, но най-вече заради неразумното им поведение, а не заради нарушаване на правилата. Жените уважаваха и спазваха правилата, които им бяха наложени, тъй като знаеха, че те са създадени за тяхната безопасност и за тяхно добро. Повечето жени не обичаха да бъдат наказвани, ето защо се стремяха да се държат добре, затова не бе и наказвал много от тях. Когато го бе правил, ги наказваше така, че никога повече да не ги сполети същата съдба. И беше просто нещо, което трябваше да бъде свършено но бе наказвал само няколко жени така, както бе наказал своята кистрънка, и то само защото по онова време споделяха леглото му. И все пак, това бе най-често използваното наказание, което един воин налагаше на своята жена. Онова, което той предпочиташе да използва, ако изпитваше към нея повече от обикновена загриженост, тъй като то не я нараняваше по никакъв начин и приключваше бързо. Ако за наказание войнат спреше храната на жена си, само щеше да се безпокои за здравето й. Ако я накажеше да стои сама, щеше да накаже и двамата. Но последното наказание бе да се отнасяш с жена си като със слуга да раши. А това причиняваше изтощение, схващане на мускули, които се използват рядко, и още куп дълготрайни и неблагоприятни ефекти ако им се дадеше право на избор, жените също предпочитаха да бъдат наказвани чрез възбуждане, защото знаеха, че още на следващия ден техният воин ще им се реваншира и ще посвети всичките си усилия, за да ги задоволи напълно. И тъй като беше предпочитано наказание от повечето жени, той реши, че и Тедра ще избере него, но въпреки всичко не му се искаше да го направи. А това убеждение доведе и до глупавото решение да вземе двойна доза сок от Хая. Защото реши, че по този начин ще направи наказанието и по-лесно. Е, така и стана. В известна степен повлия и на ума му, поради което сега много реално си спомняше наказанието, както и че бе напълно лишен от загриженост и не бе проявил дори капка милост по време на изпълнението му. Спомни си тези неща, но дори не го беше грижа, тъй като и двете чувства бяха помогнали на самоконтрола му. Освен това, бе изгубил всякакво чувство за време но го разбра едва след като част от въздействието на сока от Хая бе започнало да отминава на сутринта. Този факт бе достатъчно да осъзнае, че наказанието бе продължило много по-дълго, отколкото трябваше. И тогава вината, която почувства, бе толкова силна, че се зачуди дали някога ще успее отново да се изправи лице в лице с жена си. Неочаквано, карилът падна от дървото на няколко крачки от крака на Чалан. Беше най-добре да не стряска отровната гадинка, затова той остана напълно неподвижен, докато животното се шмугна в близкия храст. Но неочакваното му падане отклони вниманието на Чалан от мислите му към кистранската говореща котия, която държеше в ръката си. Той не бе много сигурен защо я бе взел със себе си. В началото бе напълно решен да я унищожи, но не бързаше да го стори. Може би се бе надявал котията да му проговори и да му помогне да разбере по-добре жена си, но той не знаеше как да я накара да работи, а и не бе сигурен дали тя ще комуникира с някой друг освен стедра. Котията бе бяла, с малки сиви неща, които изпъкваха върху нея. Някои бяха кръгли, а други правоъгълни. От задната страна, или поне той смяташе, че е задната, котията бе черна и имаше окръжност, изпълнена от множество ситни дупчици. Отпред пък имаше дълбок цилиндричен отвор и по цялата котия бяха изобразени дребни странни символи, подобни на тези, изписани в свитъците, които притежаваха пазителите на вековете. Чалън разклати котията, но от нея не се чу никакъв глас. Беше видял как тедра я насочва и безшумно бе обезвредила както таранът, така и него самия. Тя го бе нарекла за шеметяване, но той не можеше да разбере как бе успяла да накара кутийката да изпрати онзи червен лъч, който бе обездвижил както него, така и плячката му. Също така бе видял, че тя удря странния предмет, за да накара гласа да замлъкне. Дали той би могъл да го накара да говори? Челън удари котията и бе толкова изненадан от червения лъч, който прелетя покрай главата му, докосвайки дървото зад него, че е изпусна на земята. Но веднага, що ме пусна, лъчът изчезна. Сега стоеше и гледаше котията, без да има желание да я докосне, но знаеше, че трябва да го направи. Беше успял да зашемети дървото. Значи щеше да успее да я накара и да говори. Отново я вдигна, но този път внимателно завъртя, далеч от себе си, малката коносовидна дупка, от която бе излязал червеният лъч. След това, една по една, започна да докосва сивите издатини, за да види коя от тях бе накарала лъча да се появи първата издатина, вместо да хлътне надолу, се плъзгаше напред и назад, но само на около 2 см. Той помръдна издатината напред и назад няколко пъти, но не се случи нищо. Поигра си малко с нея, като я е местеше напред-назад. След това притисна надолу следващата издатина и лъчът се завърна. И с това си поигра малко – защото му се видя доста интересен фактът, че червеният лъч се появява само когато упражнява натиск върху издатината. Следващата издатина бе кръгла и имаше малки чертички, сочещи към различни знаци. Тя се въртеше, но, както той забеляза много скоро, не правеше нищо. Следващата издатина също се хлътваше навътре и когато той я е натисна, от котията прозвуча толкова силен шум, че чалън се стресна и я е изпусна отново на земята. Къде беше по дяволите? Изкрещя му женски глас от към странния предмет, след което замлъкна. Глава 28. Чалан знаеше, че жената в котията чака да й отговори. Но тъй като бе сигурен, че въпросът не е отправен към него, той не го направи. Освен това, вече не бе толкова сигурен, че иска да говори с нея. Все пак, имаше ли нещо, което би могла да му каже и което щеше да прогони вината му заради това, което бе сторил на жена си? Изведнъж гласът се чу отново, но този път говореше много по-спокойно. Проследих колана ти. Не можеш да си представиш колко бях разочарована, задето не го носиш. Последва кратко мълчание. Тедра, можеш ли да говориш? Последвалото мълчание го разтревожи, защото продължи много по-дълго. Ако не проговореше сега, гласът можеше да си тръгне, а той не бе сигурен дали след това ще пожелая да се върне. Тедра не е тук, Отговорът бе незабавен. Кой си ти? Чалан ли, Сантер? Да, все едно това ми говори нещо. Измърмори недоволно гласът. Виж, приятелче, бъди добро момче и върни свръската на Тедра. Ти знаеш коя е тя, нали? Да. А знаеш ли къде се намира? Определено. Определено, а. Защо ли имам чувството, че тази дума има повече от едно значение? Ти ли си Марта? Да, аз съм. А значи познаваш Тедра достатъчно добре, че тя да ти каже за мен. Това е добро начало. Ще направи нещата много по-лесни. А сега защо не вдигнеш свръската и не я обърнеш към себе си? Тревата на планетата ви е интересна, но бих искала да видя с кого говоря. Ти вътре в котията ли си? Образно казано да. Или поне малка част от мен е в котията, и тя ми позволява да говоря с теб и да те виждам. Ако завъртиш свръстката. Ще видиш какво имам предвид. Давай, няма да те захапя, не е ако не докосваш никой от бутоните или превключвателите. След като измина цяла минута и не се случи нищо, Марта имитира много успешно въздишка. Това беше шега момчето ми. Какво си е мислила Тедра, че ти е дала свръската, без да те научи как да боравиш с нея? Не ми я е дала. Аз я взех от нея. Разбирам. Е това определено обяснява много неща и ми дава бегла представа кой може да си ти. Сега вдигни свръзката и ми позволи да видя дали предположенията ми са верни, както винаги. Не хапе, обещавам ти. Най-много да те зашемети, но ти вече знаеш за това, нали? Звукът, който последва не можеше да се сбърка, това беше кикотене и открито го предизвикваше. Челън вдигна котията, завъртяя и за малко не я изпусна отново. Малкият черен квадрат вече не беше черен. На него се виждаше стая, в която имаше голяма котия, на която проблясваха хиляди малки разноцветни светлинки. Нима бе възможно да има стая в котията. Невъзможно. Но все пак, макар гласът вътре да бе невъзможен, той можеше да го чуе, чалан му говореше и гласът му отговаряше. Знаех си, че си ти войне. Сега гласът звучеше самодоволно. Все пак винаги съм била много добра в предположенията. Нима можеш да ме видиш? При това, перфектно. Тогава защо аз не те виждам, жено? Ха! Това беше забавно, сладурче. Не знаеш ли, че говориш с компютър? Компютрите не приличат на хората по нищо друго, освен по гласа. А ти ме виждаш. Аз съм прекрасната машина с просветващите светлинки, срещу която се мръщиш така. Не, не ме завъртай отново. Още не си ми казал къде е Тедра, нито пък как е тя. Изражението на Чалан стана неразгадаемо. Той не й отговори. Зачуди се какво ли прави Тедра в момента, още ли изпитва нужда и дали щеше да му позволи да потуши нуждата и когато се прибере. Искаше да разкаже всичко това на гласа или каквото там беше и да признае какво е направил. Гласът би могъл да му каже дали Тедра ще му прости или не. Хайде, войне, имам нужда да ме успокоиш, чу се неочаквано нетърпеливият глас. Нека бъдем честни един с друг. Аз ти позволих да задържиш Тедра за цял месец, през който да ти служи. Не знам дали знаеш, но не бях длъжна да го правя. Още същия ден можех да я върна на кораба при мен и ти нямаше да можеш да направиш нищо по въпроса. Самата възможност го ужаси, дори не би могъл да си представи какво би било да не може да задържи своята жена до себе си, но това не пролича в гласа му, когато попита: Откъде знаеш, че тя ми служи? Бях там, не помниш ли? Тя ме изключи, затова не можех нито да ви виждам, нито да говоря, но все пак ви бях прихванала и можех да чуя всяка дума, която си разменяхте. А слухът на толкова развит компютър като мен е равен на зрението при вас, хората. Обладали я? Той почти се почувства обиден от този въпрос, но после си спомни, че Тедра трябваше да докаже, че е била обладана. Затова каза. Ти ли си тази, която трябва да запише, че това е било сторено? Да, сторено е. Хареса ли? Да, обзалагам се, че е така. Тя чака много дълго да се появи някой като теб, но това така и не се случи. Наложи се да отиде в друг свят, за да те намери. Затова кажи ми, смяташ ли да се върнеш с нас? Да се върна. На кистран, изясни Марта. За да отнемете контрола на Шака, арските войни, вашите родственици от преди 300 години. Не знам за какво говориш. Тедра нищо ли не ти каза? Реших да не обсъждаме причините, които са я е довели тук. Е, не си длъжен да се интересуваш от това. Предполагам, че е твое право. А ти си точно това, от което се нуждае тя. За това, що се отнася до мен, ако остане с теб, няма да е загуба на време, но не съм сигурна, че тя ще го види по този начин. Моето момиче гледа на живота прекалено сериозно. Работа, тренировки, за да върши по-добре работата си, само това знае. А сега аз се е обявила за спасител на Кистран. Но това не е твой проблем. Стига да се наслаждава на престоя си при теб. Аз ще съм доволна и няма да правя нищо по въпроса. А ако не се наслаждава? Е, сега защо ме питаш това или наистина не е доволна? Какво се е случило, войне, Изглеждаш ми много гозен. Чалан се изчерви, за дето гласът бе успял толкова добре да види вината, която така опорито се опитваше да скрие. Ако не искаше тя да се рови в ума му, щеше да му се наложи да внимава какво говори също толкова добре, както внимаваше да не издаде чувствата си, иначе тя щеше да узнае всяка негова мисъл. Но не го направи. Гласът очакваше отговор от него, и ако той искаше да научи нещо от гласа, трябваше да му отговори. Жената наруши някои много важни правила и си заслужи наказание. Аз бях този, който я е наказа. За миг потънаха в мълчание и после Марта каза. Мисля, че току-що с мен се случи това, което вие, хората, наричате шокиране. Направила съм грешка, но аз не съм програмирана да греша. Как по дяволите съм могла да сгреша толкова за теб, войне? Мислих, че я желаеш. Чалън не знаеше дали да се почувства обиден, заради тези думи или пък виновен? Не си сгрешила за това, каза най-после той. Тогава как си могъл да я нараниш? И по-важното, колко зле е ранена? Нуждае ли се от медитех? Не знам какво е това, но жената не е наранена. Наказанието бе да я накарам да се възбуди и да изпита огромна физическа нужда, но да не я удовлетворя. За това ли се чувстваш толкова виновен? Аз пък си мисля, че си бил прекалено нежен към нея. Е, това е нещо различно, но ако си сторил само това, за да я накажеш, защо се чувстваш толкова виновен, че да ме включиш и да говориш с мен? Аз взех нещо, което да направи дълга ми по-лесен. Той имаше нужда да разкаже всичко, но не съм се връщал при нея, откакто я оставих рано сутринта. Сега не знам дали ще е преодоляла всичко и ще ме посрещне както преди, или няма да ми позволи да я докосна. Забъркал си се в доста голям проблем, момчето ми. Първо, никой не наказва охранител. Едно, каза му поучително Марта. Те са извън закона. Тук тя е само една жена и трябва да се подчинява на правилата, като всички жени. О, обзалагам се, че тя е очарована от това. Гласът вече говореше сухо и саркастично. И само един варварин може да измисли това да използва тялото на една жена срещу нея, за да я накаже но предполагам, че ти и грамадните ти приятелчета сте го измислили, за да не се страхувате, че можете да убиете жените си, използвайки тези ваши мощни умруци. След тези думи последва кратък смях, в който не се долавеше и капка симпатия към трудностите, с които се сблъскваха мъжете от Шака Ан. Значи ме питаш какво можеш да очакваш, след като си дал на тедра да опита една голяма лъжица от местните ви обичаи. Предположих, че ти би трябвало да я познаваш много по-добре, отколкото аз, отвърна той. Много умно от твоя страна да се сетиш за това. Чалан се наежи, долавяйки много добре скрития сарказъм. Желанието му да даде урок на този глас, как трябва да се отнася с един воин, беше наистина силно, но това щеше да се окаже напълно безполезно. Как можеше да получава някой, който се криеше в котия, с която той не знаеше как да работи, нито как да я отвори? Гласът бе в безопасност, заради което си позволяваше такова свободно поведение и за това, каквото и да направеше, щеше да се окаже безполезно. Чалан се постара да потисне раздразнението си. Ако е истина, че познаваш жената толкова добре, тогава ще ми кажеш какво да направя, за да я успокоя и какъв е най-добрият начин да се справя с нея. Така ли ще направя? Ако така си командорил и Тедра, нищо чудно, че е нарушила правилата ти но си прав за едно. Наистина имаш нужда от помощта ми. Програмирана съм да я познавам по-добре, отколкото някой човек може да я опознае. И мога да ти кажа, че тя би реагирала само по два начина на това, което си изторил. Ако ти се разкрещи гневно, значи няма нищо, за което да се тревожиш. Тя ще се кълне, че ще ти го върне тъпкано, и то по начини, по които едва ли би искал да чуеш, но така тя се освобождава от натрупалите се в тялото и емоции. Което обаче не значи, че гневът ти не е истински. Надявах се, че ще предложиш нещо, което мога да направя, за да избегнем това, промърмори Чалан. Предложението ми е дори да не се опитваш. Ако си се опитвал да я ласкаеш преди това, което си сторил, щеше да й дадеш да разбере, че ще й причиниш нещо, което няма да й хареса. И тогава щеше да си навлечеш още повече проблеми. Вече трябва да си разбрал, че тя много лесно се пали. Има ужасно избухлив характер. Но това, което едва ли си се сетил, е, че тя не харесва да е ядосана на някого. Това е и едно от моите задължения да насочвам гнева и раздразнението и към себе си, защото е много по-лесно да крещиш на машина, която няма чувства за нараняване. Значи трябва да й позволя да се държи непочтително с мен. Ако това е нещо, което не би могъл да направиш, войне, най-добре ми я върни още сега но си мислех, че търсиш начин да изкупиш вината, която чувстваш, напомни му тя. Но да й позволя. Не можеш да получиш удовлетворение, без да дадеш нещо в замяна. Здравеняко. А както виждам, си си заслужил цялото неуважение, което тя би могла да изсипе на главата ти. Последва дълга пауза преди чалан да попита. Ако и го позволя, колко време ще й отнеме да прогони гнева си. Ако не е празно самохвалство и тя наистина обича да прави секс с теб, може да се смяташ за щастливец. До сега е издържала да бъде ядосана само два дни, и то защото никой не беше достатъчно умен, че да говори с нея, след като бе избухнала. Но тя смята, че ще остане с теб само временно, затова няма да иска да губи време в цупене. Челън много добре знаеше, че жената смята, че ще е при него само временно. Това, че той нямаше никакво намерение да я пусне, след като службата свършеше, бе нещо, което предпочиташе да запази за себе си и определено нямаше да го каже на някой като Марта, който притежаваше толкова големи сили. Не спомена ли, че има две възможности? Втората е много проста, момчето ми. Тя мълчи. Ако Тедра няма какво да ти каже, то можеш да заложиш стоманените си мускули, че тя е решила, че не иска нищо друго от теб, освен кръвта ти. Ако се случи това, искам веднага да ми я върнеш, тъй като вече няма да имаш никаква полза от нея. Не. Защо имам чувството, че според теб втората възможност няма да е проблем? Сигурно е така, защото успя толкова лесно да я победиш в предизвикателството, нали? Надявам се, че не си толкова арогантен и си допуснал възможността, че си я победил само защото не е искала да те убие, а само да те надвие. Има голяма разлика, когато тя не се тревожи, че опонентът ти би могъл да пострада сериозно, и още по-голяма, когато си я е поставила за цел да убие противника си. Може би това е така, защото нямате войни на кистран. Жената ми каза, че там не могат да се бият. А предполагам, че и ти не можеш да се биеш с оръжие като воин. Не влагам никаква арогантност, когато ти казвам, че една жена не може да ме победи, без значение колко е добра. Може да е така. Но ти пропускаш най-важното. Ако тя жадува за кръвта ти, ще ти се наложи да се биеш с нея всеки път, щом ме доближиш и всеки път ще трябва да отбиваш атаките й. Вече няма да се забавляваш с нея по никакъв начин. Сигурна съм, че само за да те ядоса, постоянно ще нарушава правилата. Ти постоянно ще я наказваш, а аз не съм я оставила тук, за да се възползват така от нея. Ако реша, че е нужно, ще я изведа от тук. Гневът му избухна с пълна сила. Но този път той не го потисна, а и го показа. Тази жена е моя за цял месец и е дала думата си за това. Сега ще ми дадеш твоята дума, че няма да се намесваш. Отново ме караш да се смея, сладурче. Постоянно забравяш, че аз съм компютър. Не съм програмирана да бъда почтена. Това значи ли, че няма да удържиш на думата си, ако я дадеш? Означава, че ще направя това, което е най-добре за момичето ми без да се съобразявам с абсолютно нищо. Ами ако унищожа тази котия, Тедра не се нуждае от нея, за да се прибере. И аз не се нуждае от нея, за да стигна до момичето си. Просто трябва да я засека, както сега съм засякла теб. Когато се прибереш, ти ще ме отведеш при нея. Не можеш да ме излъжеш, компютре. Ако можеше да ме проследиш, за да стигнеш до нея, нямаше да я изгубиш поначало и нямаше да ти се налага да зависиш от мен, за да си я върнеш. Схванал си го, а? Е, нали не смяташ, че бих ти дала каквато и да е информация, без да имам причина? Каква причина? Истина е, че бих могла да те изгубя, ако се смесиш с тълпата и може да не успея да те намеря, ако нямам голям късмет, но компютрите не са създадени да разчитат на късмета. Трябва да знаеш, че ще се разправя с теб, ако злоупотребиш тедра, без значение какви ще са последиците. Затова смятам да сключа сделка с теб. Вече разбрах, че дадеш ли дума за нещо, няма да се отметнеш. Затова искам да ми обещаеш, че няма да я нараниш, ако в гнева си се опита да те убие. Чалан се разсмя. Кълна се в галските камъни. Жлъчта, която притежаваш, е поразителна. Само джентълмен може да се изрази толкова мило. И имаме ли сделка? За какво се пазариш? даваш ми думата си, че каквото и да направи, няма да бъде заплашена от реакцията ти. В замяна, аз ще си държа ръцете далеч от вас и ще ти позволя да я задържиш за един месец преди да си я върна. Ако е нужно, дори ще ти давам някои съвети. И тъй като познавам много добре своята тедра, съветите ми ще са ти от голяма полза. Ти вече ми каза, че не мога да ти имам доверие. Ако говоря с теб, докато съм някъде около нея, Късметът да я засечеш няма да ти е нужен и може да промениш решението си и да ми я отнемеш. От към котията се чу сумтене. Този път ме хвана на тясно войне. Но размишляваш прекалено много. Ако Тедра е ядосана, но не достатъчно, че да те убие, тогава можем да предположим, че тя не е размислила и ще продължи да ти служи. Ако е така, няма значение дали аз ще реша да я взема или не. Дори да го сторя, тя ще направи веднага нов трансфер и на бегом ще се върне при теб, за да довърши службата си. Все пак, според мен, и харесва да ти служи. Но това, което мога да направя, ако не пожелаеш да си сътрудничиш с мен, е да предизвикам такива опустошения на планетата ви, каквито дори не би могъл да си представиш. Мога да накарам цели градове да изчезнат и така да наплаша хората, че да си помислят, че света отива към своя край. Разбира се, не бих го направила, без да знам в кой град е Тедра. Но ако унищожа посевите ви, ще постигна почти същия ефект, ще предизвикам паника и страх. Дори само ако се появя пред погледите ви, ще успея да постигна същото. За да ме разбереш по-добре, ще ти кажа, че Роувъра е с размерите на малък град. Какво смяташ, че ще си помислят хората ти, като видят нещо толкова огромно да се носи над градовете и селата ви? Лесно е да заплашваш с нещо, което не можеш да докажеш, възрази Чалън. Ако това, което казваш, е истина, покажи ми се. Ако го направя, има голяма вероятност и някой друг да ме види и ще предизвика паниката, която предрекох, последва кратка пауза. Какво ще кажеш за това? Неочаквано на няколко метра от Чалън земята експлодира, разхвърча се пръст и трева, принуждавайки Чалън да потърси прикритие. Дрода, прошепна той шокиран, ти наистина си Бог, както ми каза жената. Не, аз просто активирах уражейната система на роувера. А и това беше само слаб лъч, който се използва, за да прочиства космоса пред Роувъра, относещи се срещу него астероиди. Влязох в атмосферата ви, за да го използвам, тъй като не е толкова дълго обхватен като истинските оръжия на роувера. Ако бях използвала лазерното оръжие, пред теб щеше да има една много, много по-голяма дупка – и всяко растение около нея щеше вече да е в пламъци. Но все пак смятам, че из това ти показах, че не говоря празни приказки. Не мислиш ли така, войне? Вече започваш ли да осъзнаваш, че тедра ти е казала истината за происхода си. Определено го бе осъзнал, но нямаше намерение да го признава на никой. Най-малко на тедра. Той искаше тя да бъде от неговия свят, да е маловажна и свободна за поискване. Ако тя бе от друг свят тогава от нея щяха да започнат да се интересуват всички шодани в кан и стра. Никога не позволявай на някой да каже, че компютър, мог второ римско, не е способен да направи перфектна симулация на милост и състрадание. Думите го изтръгнаха от мислите му. Вероятно ми е изгоряла някоя платка, но смятам да ти издам една малка тайна, войне, която със сигурност ще те накара да се почувстваш малко по-добре. По някакво странно стечение на обстоятелствата, аз съм на твоя страна. Ти може и да не вярваш на всичко, което ти казах, защото е още прекалено ново за теб и аз го знам. Но в крайна сметка, ти си точно това, от което се нуждае Тедра, това, което и е липсвало през целия й живот. А моят главен приоритет е да се погрижа тя да получи това, от което има нужда. Аз я притежавам, компютре, не тя мен, каза той воинствено. Арогантността ти, не може да ме впечатли, момче, за това защо не се поуспокоиш успокоиш малко. Знам, че вече си я е обявил за своя, но трябва да приемеш факта, че първо тя бе моя. Аз бях създадена специално за нея, моята задача е да се грижа за здравето й, за пълното й щастие, за доброването й. Всичко, което правя, е за нейно добро. Знаеш ли колко много светове подминах, за да може след чакането тя пълноценно да се наслади на откритието си? Аз не се задоволявам с половинчати неща. Знаех още преди тя да го осъзнае какво е необходимо, за да завърши мисията, която стана толкова важна за нея. Затова и намерих майката планета на войните, които е решена да победи. И нека да ти кажа нещо. Въобще не ми беше лесно да ви открия. Дадох и възможност да постигне целта си и ще направя всичко, което е нужно, за да й помогна да го стори. Което значи, войне, че тя трябва да се върне на Кистран, без значение дали ти харесва или не. Но това не значи, че ти трябва да я загубиш. Можеш да дойдеш с нас, а какво ще се случи след това е нещо, което може да решите помежду си. Штом задачата ѝ е толкова важна, колкото за нея, толкова и за теб. Тогава защо позволи да бъде предизвикана и да загуби? Тя каза, че си можела да се намесиш и да предотвратиш това да се случи. Разбира се, че можех, но видях, че със загубата си. Тя може да направи така, че да се изпълни една от моите цели. Нещо, за което трябваше да се погрижи преди доста време, затова нейните желания за момента не бяха мой приоритет. Понякога трябва да я предпазвам и от самата нея. Тя е толкова упорита и противоречива. Ай, вече ти казах, че ти си нещо, от което тя се нуждаеше. Но ти не ме познаваш, компютре. Не знаеш нищо за характера на война, в чието ръце я остави. Шегуваш ли се? последва кратък смях. Ти прие предизвикателството й и я остави да те удря където свари, без дори да посегнеш към нея. Това ми каза всичко, което исках да знам за теб. Освен това, сексуалното и либидо направо пощуря, щом те видя за пръв път. Що се отнасяше до мен, това решаваше всичко. Обаче, това твое въздържание ме изнерви до крайност. Защо не я облада веднага, щом се докопа до нея? Нещо ми подсказва, че тогава ти не си бил напълно себе си, също както не си бил напълно ти и миналата нощ. Сещам се, че призна, че си взел нещо вчера и предполагам, че това нещо е отговорно за всичко. Той се зачуди дали да не отрече, но не сметна, че има смисъл да я лъже. Да. Тя знае ли за него? Не. Звезди, как ми се иска да съм там, когато научи. Но това е друг сценарий. Е, сключваме ли сделка? Все още искам да ми дадеш думата си, че няма да злоупотребиш с нея, ако нещата излязат от контрол. И все още си я искам обратно, ако тя е охладняла към теб. Не е нужно да ти давам думата си. Войните не злоупотребяват с жените си, без значение каква е причината. И ако тя трябва да се върне при теб, ще взема решение. Става! Тогава връщай се, за да видиш дали ще ти се наложи да взимаш решение. Как да те отпратя? Той е чуда се кикоти. Так му си помислих, че ще забравиш за това. Много добре. Натисни кръглия бутон точно под монитора и аз ще изчезна. Натисни го отново и ще се върна. И не забравяй, че ще искам да ми докладваш как вървят нещата, когато ти е удобно, разбира се. Но преди да ме изключиш, трябва да те предупредя, че може да мине доста време, преди да се върнеш при Тедра, ако не включиш полсара на безопасен режим. Това е правоъгълникът, който се мести напред-назад. Разчитам, че пулсарът все още е настроен на максимума си, така както го нагласи Тедра, защото не искаше да предприема повече рискове с теб. Ако без да искаш се зашеметиш, ще бъдеш извън строя минимум 10 часа. А е много възможно да стане инцидент, когато бутонът за сигурност не е включен и този, който държи пулсара, не знае как да го използва. Разбрали ме? Да. Тогава успех войне. Ако познавам своята тедра, наистина ще имаш нужда от него. А аз я познавам най-добре. Глава 29. Удобно ли вие, господарки? Да ми е удобно във водата. Докато съм мокра, смяташ ли, че ми е удобно? Тя изкръщя последните думи и джала доби нещастна физиономия. Това се повтаряше откакто момичето пристигна с храната, подготви ваната на тедра и я накара да се изкъпе. Казват, че след някои наказания ваната успокоява тялото, промърмори Джала. Тези думи накараха Тедра да се намръщи. Всички ли знаят, че съм била наказана? Веднага осъзна, че въпросът ти е глупав, щом си спомни колко силно пищеше от раздразнение, когато положението миналата нощ бе станало непоносимо. Но въпреки това, Джала, Кимна и Тедра се намръщи още по-силно. Направо страхотно. Точно от това имах нужда. Да науча, че съм била много по-унизена, отколкото предполагах. А ти не ми помагаш много, Джаула, затова защо не се разкараш от тук? Поне в това те бива, нали? Физиономията на Джаула стана още по-нещастна и очите на слугинята се напълниха със сълзи. Знам, че вината е моя, господарке. Може да ме накажете както пожелаете. О, не говори глупости, сряза я Тедра, още по ядосана от това, че си бе изкарала яда върху момичето. Сама отговарям за действията си. Ако не бях излязла от замъка предишния ден, то рано или късно щях да го направя. Но защо ти се измъкна така вчера? Да не би да се изплаши, че и ти ще изгубиш вечерята си. Лоуден Тер няма да бъде толкова снисходителен, колкото Шуданът, ако постъпя неправилно и той разбере. Щеше да ме накаже да се занимавам поне 7 дни с най-неприятната домакинска работа, която въобще не харесвам това ли е всичко? Може да ми се надсмивате колкото желаете, господарке, но ще ви кажа, че въобще не е приятно да те събудят посред нощ, за да печете хляб за сутрешното хранене. Още преди слънцето да изгрее сте отпаднали заради жегата, идваща от голямата пещ, ръцете ви болят толкова много, че се страхувате да не се откъснат. Толкова са изтръпнали от месенето на тестото. Само дарашите, които имат силни мускули, месят и пекат хляб. Когато те трябва да бъдат наказани, им се измисля друга работа, която не обичат да вършат. Господарят Лоуден е изключително добър в това да разбира кой, кое задължение мрази най-много. Тедра успя само да поклати глава. Варварският начин на мислене бе просто очарователен. Бе достойно за възхищение, че могат да откриват толкова безобидни, но неприятни наказания. Тя не можа да се сдържи и се усмихна при следващата мисъл. А какво става, ако има задача, която всички мразят да изпълняват? Кой е върши? В замъка има много слуги дараши, както и много жени под закрилата на Шудана. Затова винаги има един или няколко човека, които са си заслужили наказание. Което е гаранция, че никой от тези войни няма да се съгласи да се пазари за робочистач. И тази мисъл накара Тедра да се засмее още по-силно. Точно така я намери Чалън, когато влезе в спалнята. Не точно това бе очаквал, но получи това, което очакваше в мига, в който тя го забеляза. Веселието й се изпари и още по-лошо, тя му обърна гръб, като се престори, че не го е видяла да влиза. Чалън се почувства обесърчен. Беше предположил, че тя ще го посрещне с викове и обиди, както бе предрекал компютърът, а не с проклетото мълчание, което Марта също бе предположила, че може да очаква това мълчание сякаш сложи тежък товар на плещите му. Той освободи Джала с едно кимване, но не пристъпи към басейна, дори след като момичето излезе. Стоеше и гледаше Тедра. Очакваше да види, че тя изпитва нужда той да я задоволи, особено сега, след като ефектът на двойната доза от сокът хая бе отминал. Но явно възбудата и си бе отишла, а по-скоро галските камъни щяха да изгубят светлината си, преди той да наложи нуждата си на жена, която бе наранил толкова много през изминалата нощ. Тедра остана във водата, но не защото и харесваше, а по-скоро защото според наказанието и бе забранено да облича дрехи или дори да се покрива с завивки. Ето защо прикритието на водата бе за предпочитане от това да застане гола пред него. А може би и варваринът щеше да реши, че й е забранено да бъде покрита из вода. Ха! Нека само си позволеше да й каже това, и тя щеше да има извинение никога повече да не се къпе. Тя знаеше, че рано или късно Чалън ще се върне, но се надяваше това да се случи, след като възвърнеше контрола над собственото си тяло. Помисли си, че той щеше да се възползва от това, но Чалън я изненада. Без значение дали бе възнамерявал или не, той даде достатъчно време да възвърне нормалното си състояние и нужди, без да са умишлено подсилени от него потребността и от мъж бе изчезнала. Но това, за което не се бесетила, сетила, бе, че тя ще се завърне в мига, в който го видеше. Поне сега можеше да я контролира. Проклятие, наистина бе хубаво да контролира собствените си желания. Цяла вечер ли смяташ да останеш в банята, Керима? Въпросът му привлече вниманието и до толкова, колкото да му отвърне. Обмислям го, Последва кратко мълчание, докато той се придвижи през стаята до масата, на която слугите бяха сложили храна и вино. Знам, че не обичаш водата. Излизай оттам. Това заповед ли е, господарю? Ако е, със сигурност ще се подчиня. Ако ли не, тя загреба с шепи вода и я изсипа върху себе си, оставяйки я да се плъзне между гърдите й. За всеки случай загреба още една шепа вода, макар първата да беше достатъчна, ако той я гледаше. Но тя нямаше намерение да се обръща, за да разбере дали я наблюдава. Не беше заповед, Жено. Можеш да правиш каквото пожелаеш. Много сме любезни тази вечер, каза сухо тя. Що ме така ще изляза? Не аз съм тази, която прави тънки намеци, но все пак ги разбирам. Аз лично предпочитам да говоря направо, без заобикалки. Свободна си да го сториш. Това вече привлече вниманието й и я накара да се завърти толкова бързо, че разплиска вода навсякъде. И за това да си спечеля още едно наказание. Не, благодаря. После проследи с поглед как се приближава към нея, само за да й подаде една суха кърпа. Тя я пое, що ми излезе от басенчето, с ясното съзнание, че няма да може да я задържи, след като се изсуши. Да се разхожда гола пред Варварина не бе нейната идея за забавление, или поне това не бе кистранската идея за забавление. Е, ако искаше да получи малко шака анско забавление, положението щеше да бъде коренно различно. Щеше да си струва малкото отмъщение, но тя не го искаше. Предишната нощ бе показал, че голотата й не може да го засегне по никакъв начин, освен че я бе наказал и я й унижи. А това унижение нарастваше и в момента, докато Чалан просто си стоеше и я гледаше. А начинът по който я гледаше, внимателно и с очакване, доказваше, че той се надява да се случи нещо определено. Това е раздразнит изключително много. Каза и, че иска да е искрена с него, но тя нямаше да се хване на този трик. Искреността й щеше да подпали ушите му, а тя не забравяше и за миг, че войнат щеше да реши, че това е неуважително държание. Предложението му беше клопка. Явно миналата нощ си бе прекарал страхотно, докато я е наказваше и сега се опитваше да направи така, че тя отново да си изпроси наказание. Но тя нямаше да се подаде. Дори и това да я убиеше, щеше да сдържи темперамента си. Но заради факта, че трябваше да го направи, тя бе толкова бясна, че захвърлиха влията още преди да се е подсушила напълно. Тедра тръгна към дрешника, отказвайки да остане в една стая с него, освен ако не й заповядаше. Преди да измина и половината път, гласът му я е спря. Ще се присъединиш към мен за вечеря. Беше благодарна на звездите, че можеше да му отвърне. Вече ядох. Тогава ще стоиш до мен, докато се храня. Тя се обърна, запазвайки спокойствие. Това заповед ли е, господарю? Той стисна зъби, когато чу отново да го нарича така. Това е молба. Тогава отказвам. В такъв случай е заповед, изръмжа той. Значи ще се подчиня. Без значение колко сладко звучеше, докато се съгласяваше, движенията му казваха нещо съвсем различно. Тя се движеше сковано и рязко, докато крачеше към масата. Чалан стигна там пръв и застана пред нея, принуждавайки я да го погледне в лицето. Щом толкова държиш да ми се подчиняваш, жено, тогава искам да ми говориш искрено. Позволявам ти да го сториш. Изражението на лицето му раздразнение ли бе? Ако беше така, това бе нищо в сравнение с нейното. Позволяваш ми да го сторя? Много добре, сам си го поиска, войне, и ще започна с това. Нямам нужда от разрешение да говоря каквото пожелая. Преди да дойда тук, винаги съм можела да кажа свободно и на глас това, което мисля. Не съм се страхувала да изкажа мнението си дори пред шефа си, а той е много важен, тъй като от него зависи работата ми. Тук всичко, което една жена може да каже, е това, което ти желаеш да чуеш. Е, можеш да завреш това там, където слънцето не те огрява, войне. Никога няма да казвам само онова, което искаш да чуеш от мен. Не съм искал това от теб. Така ли? Не си ли? Проклятие, а какво смяташ, че са глупавите ти заповеди, които искаш да изпълнявам постоянно? Никога ли не си се замислял колко е арогантно от твоя страна да налагаш на някой да те уважава, след като уважението е нещо, което не се изисква, а се печели? Това, което говориш, всеки го знае жено също така знаеш какво ще се случи, когато една жена толкова е доса, война с неразумните си приказки, че той може да изгуби контрол и да я удари, за да я накара да замълчи. Тогава и двамата ще страдат, тя ще е сериозно наранена, а той ще чувства вина, задето я е наранил. Уважението се налага на жените, заради собствената им сигурност. Тя не се интересуваше, колко логични са думите му. Да изгуби контрол, да се ядоса. Сигурно се шегуваш с мен. Подигра му се тя. Вие, хора, имате контрол, който трябва да бъде изследван в някоя научна лаборатория. Имате емоциите на обикновен робот и го казвам от опит. Войните могат да изгубят контрол. Борят се това да не се случи, но все пак е нещо, което не могат да избегнат напълно. Докато казваше това, той се ухили. Това бе достатъчно да накара Тедра съвсем да полудее. Тогава защо не ми покажеш? каза тя, преди да го удари с всичка сила. Покажи ми колко ще пострадам, ако ме удариш. Чалан посочи брадичката си, като се приведе към нея. Аз не съм голобрадо момче, което може да бъде провокирано толкова лесно. Вече не и се хилеше, но имаше нещо в погледа му, една искра, която показваше, че все още му е забавно и дори, че се наслаждава на това, което тя правеше. Тедра не бе много сигурна. Може би разчиташе грешно изражението му. Но кога това я е бе спирало, тогава нека опитам по-силно. Тя го удари отново, достатъчно силно, че да го накара да завърти настрани лицето си. Сега ще ме удариш ли? Можеш да правиш това цяла нощ, Керима, но аз няма да ти отвърна. Дори и ако аз го поискам. Това, което искаш, е да се чувствам виновен, ако го направя. Отвърна меко той. Но това не е нужно. В момента се чувствам толкова виновен, че в мен няма достатъчно място за тази вина, която искаш да ми добавиш. Лъжец, изкрещя тя и го удари още два пъти, след това започна да го удря по гърдите си умруци. Проклет да си, задето ме лъжеш, безчувствен гадняр такъв. Не би разбрал какво е вина, дори тя да се блъсне в лицето ти. И защо трябва да чувстваш вина? Изпълняваше дълга си. Ти го каза. Не ме докосвай тя се дръпна назад, когато той опита да я прегърне. Да не би да си мислиш, че някога отново ще ти позволя да ме докоснеш. Да. Отвърна той напълно убеден. Дори сега го искаш, имаш нужда да те отеша. Само ината ти пречи да го признаеш. Ти си мислиш, че знаеш всичко. Обвини го тя. Но вече много по-тихо. Още с първия удар, който му нанесе. Голяма част от гнева и се изпари. Сега този гняв, който бе останал, я задушаваше. Не искам да я ме отешаваш. Всичко, което искам, е да се махна от тук и никога повече да не те видя. Не, той не изкрещя. Но в гласа му имаше повече чувство, отколкото някога бе чувала от него. О, не се тревожи, войне. Не съм забравила, че си ме победил в предизвикателство. За известно време си мислих, че мога, но честа ми не ми позволи да забравя, че съм ти дала думата си. Ще остана тук, както се разбрахме. Ще скачам, когато ми кажеш да скачам, но ще мразя всяка минута от това. Не. Отново не. Какво ти става днес? Поиска да узнае тя. Да не би да не се изразявам достатъчно ясно. Вече не те харесвам, войне. Трябва ли да те ударя още няколко пъти, за да го разбереш? Защо вместо това не използваш уменията си върху мен? Предложението бе придружено с една нагла усмивка, която я накара отново да се разкрещи. Защото това, което стори, го стори на мен, не на охранител едно, а на мен, а ти, все пак си само една жена. Мразя те, бе всичко, което успя да му каже в отговор, но думите заседнаха в гърлото й и дори в нейните уши не можаха да прозвучат искрено. Достатъчно, че да поискаш кръвта ми, не ставай смешен, сряза го тя по навик. Ако исках кръвта ти, вече щях да съм я получила. Очите й се разшириха, когато осъзна какво е изрекла. Точно по тази причина не обичаше да разговаря с никого. Така не и се налагаше да казва истината дори на самата себе си. Все още не бе успяла да намрази проклетия глупак. Подяволите! Защо последиците от наказанието бяха изчезнали напълно и я бяха оставили без нищо, което да подкладе гнева й? Истината бе, че наказанието бе ужасно само докато се изпълняваше и след това не оставаше никаква следа от него, освен желанието за отмъщение. И все пак, тя не бе забравила, че беше ужасно, задето я бе накарал да моли и да плаче, забравяйки напълно за гордостта си. Още по-лошо бе, че и той щеше да помни какво е направила и казала. От сега нататък всеки път, като го погледнеше, щеше да се чуди дали той си спомня за случилото се и дали не злорадства. Но сега, след като погледна по-обективно на нещата, си позволи да приеме, че онова, което и бе сторил, за него бе нещо нормално. Така се процедираше в Шакаан. Това, че тя не можеше да го приеме, си беше нейн проблем. Фактът, че бяха унищожили чувствата и към война, също си беше нейн проблем. Просто и се искаше да не съжаляват толкова много за това. Но той не изглеждаше така, сякаш се интересуваше от нещо друго, освен тя да му служи. Или пък го беше грижа. По някаква странна причина, тя имаше чувството, че той просто искаше да изтъкне – че нищо между тях не се е променило. Това можеше да обясни веселието му, както и факта защо той не приемаше на сериозно нищо от онова, което му казваше, а тя имаше нужда да го убеди в противното. Той много скоро щеше да го разбере, когато започнеше да получава от нея само неохотно подчинение. Но и бе казал, че може да говори каквото си поиска, а тя все още не му бе изброила и половината от това, което чувстваше. Може би останалото щеше да му даде да се разбере и може би, ако се доближеше малко до него, това само щеше да помогне. Виж, войне, за да бъдем честни, трябва да ти кажа, че не те мразя наистина. Ти не можеш да се заставиш да не се държиш, като безчувствено животно. Точно така, както и аз не мога да се сдържа да не ми харесва. Никой от нас не е перфектен и аз първа ще призная, че дори не се доближавам до това определение. Все още трябва да ти служа. Е, аз съм тук и можеш да ме вземеш, но не приемай думата вземеш буквално. От сега нататък няма да стоя и да ти се подчинявам покорно. Той леко повдигна едната си златиста вежда. Може би си забравила каква е службата ти, жено. Не можеш да ми откажеш нищо. Ако ти заповядам да ме желаеш, ще се подчиниш ли? Тедра се изчерви от раздразнение и темпераментът ти се завърна. Има разлика между това да те желая доброволно и да ме принудиш да те желая. Преди ти се отдавах, защото го желаях, защото желаях теб, но вече не те искам, затова сега наистина ще ти се наложи да ми заповядаш. Няма да се бия с теб. Не това имах предвид. Не, ще ти се подчинявам, точно както се подчинявам и сега на проклетите ти нареждания, защото, повярвай ми, ти наистина ми даде да разбера, какво искаш от мен миналата нощ, войне? Направи го само час след като започна. Останалите пет часа, прекарани във варварското ти наказание, само ме накараха да оценя родния си свят, културата ни, там където жените не са само обект, на който мъжете да налагат волята си. Накараха ме да видя колко глупава съм била през всичките тези години да търся мъж, който не мога да победя и да си мисля, че това искам. Предполагам, че трябва да ти благодаря за това задето ми показа, че все пак не искам това. Бих предпочела да мога да щупя пръстите на мъжа, който си позволи да направи с мен онова, което направи ти. Следващият път ще гледам да не забравя това, на което ме научи. Това значи ли, че ще се опиташ да ми щупиш пръстите? Все още му беше забавно. Не твойте, глупако! Изкрещя тя разярена. Говоря за следващия мъж, който ще съм достатъчно глупава да пожелая. Звезди, просто обожавам да си хабя думите на вятъра. Наистина обожавам го. И си мислиш, че ще ти повярвам, след като голяма част от това, което ми казваш, не е истина. Добре, напълно ме обърка. Как точно твоята варварска логика заключи, че не казвам истината. Все още ме желаеш. Отней миг да обърне внимание на арогантния му поглед и да осъзнае думите му. Не можеше да знае. Само предполагаше. Дори тя не можеше да игнорира чувствата, които пораждаше близостта му. Така че как той би могъл да го стори. Аз не те. Искаш ме и сега. Не, проплака тя. Направи крачка назад, само за да бъде спряна от дивана за себе си. Клатеше глава, отричайки лъжата. Но тя не бе наясно, че той може да помирише възбудата й, затова не бе чудно, че посегна към нея, въпреки отказа й. А веднъж, щом бе обгърната от тези мускулести ръце, щом устните му страстно плениха нейните, вече нямаше място за думи. Тя все още немощно клатеше глава, но само защото се самосъжаляваше. Все още желаеше този грамаден кретен. Умът ти може и да го отричаше, но тялото й бе прекалено щастливо, за да я опровергае. Глава 30. Изминаха няколко часа, прекарани в неземно блаженство, преди Тедра отново да може да мисли ясно. Но преди да успее да се възмути, задето бе победена по този начин, варваринът се просна на леглото до нея, и вече въобще не му беше до смях. Той бе напълно изтощен. Беше изцеден. И въпреки това, изражението му бе напълно сериозно. «Това доказва всичко», каза той. Не бе нужно тя да пита кое е доказано. Наранените чувства и засегнатата гордост не издържаха дълго след първите му целувки. Същото се случи с решителността, гнева й, и всичко останало. Трябваше да си го признае. Тя просто бе пристрастена към великолепното му тяло. Бе достойно за презрение и за оплакване, но така или иначе бе доказан факт. Само бе изненадана, че чалън не го натякваше, но той не го правеше. Изражението му нямаше триумф, а само неохота, че трябваше да каже нещо, за което явно не бе готов да говори. Сега е мой ред да кажа истината. Ще се постарая да съм напълно откровен, това бе придружено от половинчата усмивка, сякаш се опитваше да се пошегува, но си личеше, че не му е забавно. Съмняваше си, че той знае как истински да се наслади на нещо. За него всичко бе черно-бяло. Беше убеден във всичките си вярвания и нямаше място за съмнения или натякване. Искаше и се, и тя да беше поне наполовина толкова решителна. «Добре, войне! Слушам те!» каза тя с въздишка. Но първо искам да ти кажа, че единственото, което направи, бе да докажеш простия факт, че тялото ми обича сексуалното споделяне с теб. Това не значи, че не съм говорила истината за онова, което ти казах. Просто точно сега тялото ми не е подредило правилно приоритетите си. И точно сега това бе добър пример, защото и се искаше той да се отдръпне от нея, щом смятаха само да говорят. Чалан се бе прилепил напълно към дясната страна на тялото й. Почти излегнал се върху и. Тъй като тя лежеше по гръб, а той на едната си страна и се подпираше на лакът. Мъжът буквално се бе надвесил над нея. Голите му гърди бяха притиснати плътно до нея и бе достатъчно леко да наведе едното си рамо, за да я покрие цялата. И макар че свободната му ръка не я докосваше, а почиваше спокойно на бедрото му, той изглеждаше така, сякаш бе готов да я сграбчи на мига. Позата му е разсейваше упъваше нервите й, и тъй като бе подчертано доминираща, за нея бе очевидно, че го прави умишлено. Освен това, я принуждаваше да чака по-дълго, за да чуе каквото бе намислил да й каже. Тя се почувства леко обидена от очевидната му тактика, и това й помогна да запази мълчание, докато той се наканеше да говори. Обикновено на война му е забавно, започна той. Когато неговата жена казва и прави разни странни неща, при положение, че той знае, че му е ядосана, ти беше развеселен, напомни му тя. Бях облегчен, Керима, и невероятно щастлив, че не съм ти нанесъл толкова голяма вреда, която не би могла да бъде поправена. Ето, отново изопачаваш всичко, което казах. Това, което стори, не може да бъде поправено, Чалан. Ти превърна едно просто наказание в демонстрация на варварското милосърдие. При игра. Знам, Тедра се намръщи. Бе сигурна, че го е чула правилно, но имаше чувството, че е пропуснала нещо. Я повтори. Какво имаш предвид с това, знам? Наказанието ти продължи много по-дълго отколкото трябваше. Признаваш че си садист, така ли? Попита тя подозрително. По някаква причина вече се бях досетила. Той се намръщи също като нея. Признавам, че бях толкова отвратен от този свой дълг, че имах нужда от помощ, за да го довърша. Взех нещо, което да ми помогне, но нямах идея, че резултатите ще са такива. Чакай малко. Под помощ имаш предвид нещо като лекарство. Помощ, която да те промени. Проклятие, да не си взел дрога. Да, може и така да го наречеш. Тя можеше само да стои и да го гледа, без да знае дали иска да се разсмее или да се ядоса. Големият смел варварин имаше нужда от помощ, за да накаже една дребна жена. Това беше много забавно. Дори тази причина бе малко трогателна. Да направи това. Хей, е по с кастри се тя. Това нямаше никакво значение, нали? По дяволите, не. Значи не ти е било приятно да ме накажеш. Не ми се прави на глупак, Бепчо. Така или иначе бях наказана, тъй че според мен има голяма разлика в това да мразиш нещо и да го направиш. И според мен има голяма разлика, както се изрази. Съжалявам, че трябваше да те накажа но това не значи, че можех да игнорирам дълга си. Не ми ги говори тези. Ти си този, който коли и беси тук, ти си шуданът. Можеш да направиш всяко проклето нещо, което пожелаеш. А това, което желая, Керима, е да се грижа за безопасността ти. Ако това значи да се погрижа да спазваш правилата, които са създадени за твое добро. Не искам да те слушам повече, войне. Сряза го тедра. Когато решиш какво искаш, Удоволствие или отвращение, можеш да ме уведомиш и отново ще поговорим за това. Или като се замисля, няма да говорим. Вече не желая да обсъждаме тази тема. Ще ме изслушаш, каза той с такова раздразнение, че гласът му прозвуча строго и заповеднически. Още не съм те помолил за прошка. Правя го сега. Това да не е някакъв вид варварска шега. Искаш прошка, след като току-що призна, че не съжаляваш. Извини ме но въобще не ми е забавно. Той очакваше тя да кимне, приемайки извинението. Но Тедра нямаше никакво желание да кима, а той нямаше да продължи, докато тя не го направеше. Търпението му бе много по-голямо от нейното, което почти се бе изчерпало. Тя кимна, но остана с стиснати устни и не проговори. За него обаче това бе достатъчно. Войнат ще направи това, което се очаква от него, без значение какви са чувствата му. Заслужиш ли си наказание, Жено? Не се заблуждавай, ще го получиш. Но няма да бъде направено отново толкова небрежно и без липса на емоции, като миналата нощ. Тя понечи да каже нещо, но той сложи пръст на устните й. Няма никакво извинение за липсата ми на загриженост и за това, че не бях наясно, че онова, което сторих, премина всички граници. Бях безотговорен, че не помислих по-рано, какво може да последва след като пих отварата, за да ми помогне. Вината е моя и съжалявам за това. Съмнявам се, че дори прошката ти може да ме избави от тази вина, но все пак те моля за нея. Ще ми простиш ли, Чемар? Той махна пръст от устните й и зачака да му отговори. Но Тедра не знаеше какво да каже. А значи кошмарът, който я е бе накарал да изживее, не е бил умишлен, не е искал да й причини всичко това. Можеше ли да е истина? Щеше ли да й го каже, ако не бе така? Той признаваше, че не е перфектен, че също като обикновените хора правеше грешки. Това наистина е изненада, но той призна, че съжалява. И проклет да звучеше напълно искрен. И все пак не каза, че няма никога повече да я наказва, а точно обратното. Дори обеща нещо повече. Следващия път да й поиска прошка за онова, което щеше да изтори. Още нещо, което я объркваше той бе помолил за прошка. Помоли. Дали това трябваше да бъде изкуплението за наранената и гордост? Всичко, което бе направил, бе да й напомни, че никога нямаше да забрави как му се молеше през изминалата нощ. А в сексуален аспект, как би могла някога да забрави? Тя се поисправи. Въобще не й харесваше пода под краката и да се клати така. Трябваше ли да му позволи да смята, че може да й причини всичко, щом след това щеше да й се извинява? Обаче, обаче той е нарече Чемар. Любима. Разбира се, за Шака, анските войни думата не бе нищо повече от знак за привързаност. Но все пак и бе приятно да я чува. За нея тя имаше едно особено значение, за един миг. И тя, тя наистина ли смяташе да позволи на сладките му приказки да я разобедят толкова лесно? Сякаш трябваше да се оправдае за нещо, тя каза. Как така не си бил наясно какво ми причиняваш и все пак си го спомняш? откъдето и да го погледна ми звучи невъзможно, чалан. Наистина е невъзможно. Помня много малко от това, което ти сторих. Осъзнах колко е сериозно, след като видях реакцията ти. И знам, че слънцето почти бе изгряло, докато успея да се възстановя и да остана в съзнание достатъчно дълго, че да се отдалеча от теб. Нима искаш да ми кажеш, че не помниш какво ми стори. Попита тя, повишавайки тон. Не помня, но все пак бях сигурен, че съм направил това, което трябваше да направя. Арогантността му, че е свършил онова, което според него е трябвало да стори, е ядоса много повече от всичко останало до сега. Тогава нека перифразирам въпроса си. Казваш ми, че не помниш моята роля в сношното фиаско. Нищо, след като ме нахрани. Помня, че разпалих гнева ти, както и всичко, което се случи от момента, в който се присъединих към теб, до мига, в който ме нахрани. Насока, който пих, му е нужно известно време, за да подейства напълно. Но не мога да си спомня кога съм започнал наказанието, нито някоя част от него. И тя би трябвало да се хване на тези лъжи. Значи не помниш за плахата ми, че ще скоча от балкона и ще се самоубия? Не помниш, че заплаших да отрежа това безполезно парче месо, което е между. Твоите. Тя не довърши неподправеният ужас в погледа му и даде да разбере, че той наистина вярва, че му е наговорила всичко това миналата нощ. Доказа и, че той наистина не помни нищо от това, което му бе казала и направила. Може би миналата нощ щеше да му каже всичко това, но по онова време бе прекалено заета да плаче и да го умолява да я люби и дори не е себе сетила да заплашва или блафира. Тя почувства как дъхът засяда в гърлото й основите, поддържащи гнева и възмущението й, се сринаха. Само предположението, че е направил това, което се е очаквало от него, не бе същото като да помни, че го е извършил. Той не си спомняше срама и колкото, и да си представяше какво се е случило, имаше вероятност даже да не успее да се доближи до реалността. Можеше дори да успокоява гордостта си сувереността, че вероятно би издържала нормалната продължителност на подобни наказания. И ако Чалън не бе под въздействието на наркотика, сигурно щеше да спре, когато тя започна да плаче и да го умолява. И дори малко сълзи и молби нямаше да променят това, което искаше да направи, а то бе да се разсмее, защото щеше да имаше възможност да му прости и все още ще може да му се наслаждава напълно, докато свършеше службата й. Затова, може би, в действителност бе благодарна, че е взел помощното средство, макар и заради него да бе удължил ненужно страданието й. За нея най-ужасното бе това, че се бе унижила и посрамила и се зачуди колко ли дълго щеше да си спомня случилото се, след като знаеше, че той не го помни. Но нема щеше да го остави да си отдъхне толкова скоро. Грешката му не бе по-лоша от нейната, но за своята тя бе изтърпяла наказание. Кой наказваше войните, когато сгрешаха? Тя можеше, помисли си с известна доза задоволство. Какво по-добро от това да използва вината му срещу него? Не и се налагаше да го излъже, за да го направи. Всъщност, той все още изглеждаше доста разстроен от мисълта, че тя е прибягнала до насилие. И то не само срещу него, но и срещу себе си. А това въобще не се бе случило. Не познаваш ли гнева, когато го чуеш войне? Никога не съм ти казвала това през миналата вечер. Дори не съм си го помисляла. Значи това е било само за да засилиш вината ми? Не, просто за да видя дали ми казваш истината или не. Значи, ако все още си ядосана, е трябва да предположа, че истината не ти е повлияла по никакъв начин. Ако е, можеш да ми простиш. Не съм казала това, прекъсна го тя, старайки се да прозвучи неохотно. Но той го прие буквално и реши, че що може да му прости, Значи вече му е простила и на момента по цялото му тяло се плъзна истинско облегчение. Тя не бе разбрала колко много го бе тревожило това, докато не усети как тялото му се отпусна върху нейното. Но не оцени усмивката, която се разля по лицето му, заедно с облегчението. Искаш много от мен, без да ме компенсираш за стореното, войне, надсупено каза тя, надявайки се да попречи на веселието му да се завърне. Не успя. Нима. Той се опита отново да изглежда сериозен, но просто не успя. Ами ако ти кажа, че съм ти донесъл един малък подарък, с който да изкупя част от вината си към теб. Това разпали любопитството й, особено след като се бе появил, без да носи нищо със себе си. Зачуди се каква ли бе варварската представа за подарък, който можеше да изкупи вината. Но каквото и да беше, едва ли би могла да си го представи. Подаръците може и да успокояват вашите шака, ански жени, но не и мен. Там, откъдето идвам, е око за око, зъб за зъб. Това не го разбрах, обясни ми. Значи, че трябва да получиш същото като мен, Бепчо, да си сменим местата. Да кажем до края на вечерта. Искаш да лежа по гръб, докато ти ме гледаш от позицията, в която съм сега. Тя едва не се засмя заради объркването му. Не, не физически да си сменяме местата. Значи да си сменим статута, заключи той, видимо развеселен. Искаш да бъдеш Шодан? Не. Имам предвид това аз да бъда победителя, а ти победение в предизвикателството и да ми дадеш всички привилегии, които проистичат от това. Той застина за миг, и тя си помисли, че сигурно дори е спрял да диша. Вече не му се налагаше да гледа сериозно. Всъщност, той дори изглеждаше малко шокиран. Искаш да ме поставиш в позиция, в която аз да се подчинявам на твоите заповеди. Вече схвана, Бепчо, и няма да има никакви ограничения, ако се съгласиш на това. Без значение какво ти наредят да направиш или какво ти направя аз, няма да ми отказваш. Трябва да приемеш всичко като истински победен и да ми дадеш същата служба, която ти давам и аз, и ще ми простиш. Напълно. И ще ми служиш доброволно. Безусловно той не попита нищо повече. Изминаха няколко дълги минути, без да направи нищо друго, освен да стои и да я гледа. Инстинктивно, тя знаеше, че вътре в него се борят нещо повече от желанието да я успокои и нежеланието да го направи по нейния начин. Тедра едва не промени решението си, знайки, че за него бе напълно непознато чувството да изпълнява нечи и други нареждания, особено ако са давани от жена. А да се съгласи да изпълнява заповеди, без да знае какви ще бъдат те, щеше да бъде непосилно за него. Никога нямаше да се съгласи. Ще получиш своето око за око, зъб за зъб, Керима. Глава 31. Очите на Тедра се разшириха, изразявайки шока и от думите на Чалън. Правилно ли бе чула? Нима той наистина щеше да й даде пълна власт над него. Ти си съгласен. Не искаше ли да бъда? Е, да, но. Тя млъкна преди да бе казала нещо, което не бива. Беше готова да заложи всичките си разменни жетони, които бе спечелила през последните 10 години, че той ще й откаже или поне щеше да я помоли да му измисли друго наказание. Дали не бе пропуснала нещо? Някоя малка, незначителна дума, която да го накара така лесно да приеме условията й. Сигурен ли си, че разбираш правилата на тази игра, Чалан? Без значение какво ще ти кажа, ще трябва да го направиш. Не можеш да ми откажеш. Нито пък можеш да използваш силата си срещу мен, за да ми попречиш да ти дам заповед. Разбираш ли всичко това? Да. И все пак си съгласен. Да. В гласа му не се долавяше колебание, но въобще някога долавела ли го бе в държанието му? Трябваше да е сляпа, за да не разпознае вида на пълното поражение. Това не бе изненадващо, тъй като подчинението бе против природата на човек, който сам обича да доминира. Но внезапно, тя разбра, че има и още нещо. Стана и ясно, че той очаква тя да го унижи и засрами, а най-вероятно и да го накаже по същия начин, по който той го бе сторил с нея. Това очакване и даваше властта да го направи така или иначе. Звезди, нима той се чувстваше чак толкова виновен. Или правеше това, само за да й докаже, че е готов на всичко, за да й се реваншира, той я е бе помолил да му прости. Дали вярваше, че е длъжен да го направи? Нямаше да му навреди да мисли така, поне известно време. Също така, нямаше да го заболи, за известно време да очаква най-лошото. Не бе възнамерявала да му отмъсти по този начин, но за нищо на света не би изпуснала това възхитително стечение на обстоятелствата и щеше да си поиграе с него. Сега, след като зависиш от моята милост, войне, смятам първата ми заповед към теб да бъде свързана с собствената ми безопасност. Дай ми думата си, че утре няма да бъда наказана по никакъв начин за това, което ще се случи тази вечер. Това го накара да реагира моментално, защото заповедта й бе голяма обида за него. Никога не бих поступил така. Наежи се чалан. Може би, съгласи се тя, но все пак искам да ми дадеш думата си. Имаше. Младата жена се ухили на начина, по който и се озъби той. Горкото ми сладурче. Измърмори тедра. И се усмихна още повече, защото знаеше колко мрази той това обращение. Ако това е толкова трудно за теб, представям си колко ужасно ще се чувстваш да изпълняваш останалите ми нареждания. Но след като нямаш избор, защо не преминем към следващата заповед? Лягай пред мен, сладурче, по гръб. За миг реши, че няма да й се подчини, но явно той бе разбрал, че не му остава друг избор. Тедра му помогна, като постави ръце на гърдите му и го бутна назад, изправяйки се над него, като така в действителност размени позициите им. Сега гледаше надолу към него и това, което видя, бе един вдървен и притеснен варварин, който се страхуваше от следващата й заповед. За да не го разочарова, тя му каза: разтвори си леко краката сладурче. Той отново изглеждаше така, сякаш ще й откаже. Беше стиснал зъби и умруци. Изминаха няколко дълги секунди преди да повдигне единия си крак и да го отдалечи на няколко сантиметра от другия. Тедра едва не се разсмя. Чалан мразеше всичко това, наистина го мразеше и до сега от очите на някой друг мъж щяха да хвърчат искри, но не и от тези на нейния варварин. Той показваше само няколко малки признака за това, което чувстваше. И макар да не му бе никак приятно, очите му останаха неразгадаеми. Трябваше да помисли какво да направи, за да промени това. Няма да ме докосваш, войне, освен ако не ти наредя да го сториш. И за да не забравиш какво съм ти заповядала, ще сложиш ръце на тила си и ще ги държиш там. Този път той се подчини без колебание, вероятно защото вече бе обмислил да сложи ръцете си върху нея. Или по-точно, около врата й. Но тя знаеше, че с него е в пълна безопасност. Надвеси се арогантно над тялото му, по начина по който досега той правеше това с нейното, с което го изнерви още повече. Да лежи така, под нея, без да може да стори нищо, за Чалън бе повече от ужасно и вероятно за това не разбираше, че тази позиция бе много по-добра за него. Но тя нямаше намерение да му го каже. С нищо нямаше да му навреди, като го подложеше на изкусителните сексуални докосвания, както той обичаше да прави с нея. А да има власт над огромното му, прелесно тяло, дори и само за малко бе опияняващо. Звезди. Обичаше дори само да го гледа, да изпива с поглед тези мускулести гърди и рамене, два пъти по-широки от нейните, тези могъщи ръце, криещи сила, която дори не би могла да си представи с мощни, мускулести бицепси, по-големи от бедрата й. Коремът му бе твърд и стегнат, сякаш под кожата му се криеха стоманени плочки, а и тя знаеше от собствен опит, че ако го удари, няма да може да му причини никаква болка. Дори камъните не бяха толкова твърди, колкото корема му. А дългите му, силни крака бяха също в толкова добро състояние, както и останалата част от тялото му. А то винаги успяваше да я разтрепери и сега не бе по-различно. Да има власт над него, практически ги поставеше на равна нога, каквито би могла да очаква от сексуалния си партньор на родната си планета. Тя вече бе готова за него, въпреки че само преди броени минути бе изживяла и последния от шесте последователни оргазма. Но това въобще не я изненада. Вече бе достатъчно той само да влезе в стаята, за да я накара да го пожелае. Бе и нужен един единствен негов поглед, на който тялото й откликваше с невероятна бързина. Не й допадаше, че той има такова влияние над нея, но изглежда нямаше какво да се направи по този въпрос. Нямаше да е лошо и тя да има същото влияние над него, но за голямо нейно разочарование това не бе така. И след като си напомни това, задоволството и напълно се изпари, виждайки доказателството пред себе си. След като бе достигнал три пъти до върха, сега плата на бе мека и отпусната, а тя въобще не го искаше в това състояние. Това пък доведе до още един дразнещ факт, който бе, че ако пожелаеше, той можеше да остане в това състояние. Голата истина бе, че тя не можеше да го накаже по същия начин, по който я наказваше той, дори и да го искаше. Да му заповяда да се възбуди бе напълно абсурдно. Нямаше как да стане, и тя го знаеше. За разлика от жените, мъжете трябваше да бъдат предразположени и да се чувстват комфортно, за да се възбудят. А Чалън бе далеч от което и да е от тези условия. Но варварината имаше още едно оръжие. За разлика от останалите мъже, той можеше да контролира възбудата си. Проклет ад. Нямаше да бъде никак забавно, ако той се контролираше, а тя не се и съмняваше, че той го прави. А по-лошото бе, че нейната възбуда продължаваше да нараства, въпреки собствените й желания. Звезди, да не би сама да се бе подложила отново на това ужасно наказание. Отпусни се, войне. Притейният гняв в гласа и го изуми, но само за миг. Невъзможно е да го сторя. Добре, ще се хвана на това, но ще опитаме нещо друго. Няма да използваш нечовешкия си контрол тази вечер, нито за миг. Искам реакциите ти да са искрени и да реагираш спонтанно, а не просто да ми показваш тези реакции, които искаш да видя. Той изръмжа в отговор, а тя примигна изненадано. Нима бе толкова лесно да го накара да изгуби контрол? Тедрат веднага реши да се пробва, наведе се и немного нежно захапа едно от голите зърна на гърдите му. Ръмженето му се превърна в стенание, доказвайки колко лесно може да го възбуди, когато той не се стараеше да се контролира. Беше го направила напълно безпомощен, заповядвайки му да й откликва, и той нямаше какво да стори, защото бе обещал, че ще й се подчинява без значение какво ще му заповяда. Разбира се, той не бе очарован, че тя му бе отнела единствения начин, по който можеше да се защити. Тя обаче бе повече от доволна. Вече нищо не можеше да я разстрои. Тедра се засмя и облиза зърното му. Докато го правеше, го гледаше, но той затвори очи, сякаш това, че не гледа, щеше да спре опустошителния ефект от действията й. Тя се охили и смени позицията си. Плъзвайки се нагоре към него. Подпря ръце от двете страни на главата му, за да застане лице в лице с него. За тази цел трябваше изцяло да се излегне върху тялото му и само това обикновено действие накара зърната на гърдите и да се втвърдят болезнено. Погледни ме, Бепчо. Тя се ухили, когато той изпълни нареждането й. Сега в очите му се четеше гореща страст, но дали бе от гняв или от желание, Тедра не успя да разбере. Не, че това бе от някакво значение. На нея изтигаше, че го бе накарала да реагира по някакъв начин. Сега ме целуни, и нека бъде толкова горещо, че да изпари всички мисли, които имам в ума си. Чалан повдигна ръце, за да ги включи в играта. Но ум му бяха дошли много повече порочни мисли, отколкото някакви целувки. Искаше да докосне не само устните й, а и гърдите й, цялото й тяло. Но тя поклати глава. Не, не, все още не можеш да докосваш тедра. Как тогава да те целуна? С устните си, сладурче, само с устните си. Жената се ухили на намръщеното му изражение и зачака търпеливо той да се досети, че трябва да повдигне глава, за да я целуне и да й се подчини. За него нямаше да бъде особено удобна позиция, но тя нямаше да удължи много целувката. Вече имаше нова идея за това, как щеше да продължи. Когато Чалан най-после повдигна глава и плени нежно устните й, всички мисли за кратка целувка се изпариха от ума й както му бе присъщо той притисна устните й, така че безмълвно да й заповяда да му отвърне, което тя й направи, а после без думи поиска от нея да отвори уста и тя отново му се подчини. В корема й се оформи огнено кълбо, но това бе само първата от реакциите на тялото й. Имаше и още. Много по-мощни, като тази, която последва, след като езика му нежно се плъзна в устата й, за да погали нейния. Звезди обожаваше да усеща вкуса му. Опиянена, Тедра несъзнателно плъзна ръце зад врата му, подкрепяйки го, за да направи позата по-приятна за него. Не че тези силни мускули, от които бе изтъкан вратът му, щяха скоро да подадат, но тя не желаеше да поема никакви рискове целувката да свърши, преди сама да й се наслади пълноценно. Също така не усети как ръцете му се обвиваха около китките й, за да я задържат там, където бе, тъй като и той нямаше желание да прекъсне скоро целувката им. Целувката продължи невероятно дълго, което обаче при тях бе нещо съвсем обикновено, тъй като щомостните им се докоснеха, те напълно забравяха за всичко друго. В един момент обаче тя е прекъсна. Цялото и тяло сякаш бе обхванато от пламъци. Желаеше го толкова силно, колкото и миналата нощ. А всичко, което бе направил той, бе да я е целуне. В следващия миг осъзна, че ръцете му са на кръста й а нейните са обвити около врата му. Тедра го пусна незабавно. Същото направи и той. Не можеше да става и дума за това да му спомене, че е нарушил заповедта и, тъй като от една страна, едва успяваше да си поеме дъх, а от друга, на практика сама бе поставила ръцете си в неговите, за да му даде опората, от която той всъщност не се нуждаеше. Тя седна назад, отдалечавайки се от него. прищяи се да се да си повее с ръка, за да прогони горещината, но тъй като бе сигурна, че той я е гледа, не го направи. Вместо това си даде достатъчно време, дишането й да се поуспокои, преди да се обърне отново към него, само за да усети как дъхът засяда в гърлото й. Вече нямаше никакво съмнение, че страстта в очите му е предизвикана от желание. Твърдото му тяло бе достатъчно доказателство. Много твърдо доказателство. Тедра едва не запрати по дяволите всичко, което си бе наумила да прави с него. Не беше честно това как възбудата му пораждаше неистова нужда в тялото й. А дали това, че го бе възбудила толкова лесно, не бе още един от неговите начини, по които искаше да й се реваншира за миналата нощ. Бе му заповядала да се откаже от контрола си, но бе напълно наясно, че той може и да не го стори, и тя нямаше какво да направи за това. Чалън можеше просто да й каже, че не чувства нищо и те дръщеше да му повярва, тъй като нямаше да може да направи нищо, за да промени това, ако беше истина. А тя нямаше да се усъмни в него, защото вече го бе изпитала на собствен гръб неведнъж, а цели три пъти. И все пак той бе позволил да го възбуди, макар че със сигурност подозираше, че младата жена би могла да го остави на сухо. Но също така съществуваше възможността той да я е опознал много добре и да знае, че тя не би му сторила това, дори и да искаше, че тялото и ще я принуди да задоволи страстта си, като така задоволеше и неговата. Може би наистина го знаеше, или поне подозираше, и това бе достатъчна причина да го накара да се съмнява за известно време и дори да добави още нещо към съмненията му. Тя му се усмихна доста дяволито. Не знам за теб, Бепчо, но аз наистина си прекарвам много добре. Всъщност, следващия път, като те предизвикам, ще трябва доста да се постарая, за да те победя, след като опитах част от властта, съпътстваща победата направи се, че не забелязва смръщеното му лице и легна върху него, полагайки буза на гърдите му. Пръстите на ръката й се заиграха със зърното, което се намираше точно пред лицето й, наблюдавайки го, как с всяко докосване става все по-твърдо. Когато той стена, тя остави напрегнатото зърно на мира и започна да измъчва останалата част от тялото му, използвайки този път и двете си ръце. Разпери пръсти на гърдите му, и почувства как мускулите му потръпват и се стягат под бланите й, слушайки как сърцето му бие до ухото й. Звезди да те докосвам е най-голямото удоволствие за мен, скъпи. Не искаше да изрича мислите си на глас и то с толкова силни чувства, но не съжали, че се бе издала, защото чу един много дълъг стон от негова страна. Тя завъртя глава, за да целуне средата на гръдния му кош и след това повдигна глава, за да го погледне, докато облизваше същото място, на което го бе целунала. За него всичко това не бе никак лесно. Лицето му бе потъмняло от силната нужда, която бе превзела тялото му. Челото му се ороси с капчици пот, а по ъгъла, в който бе извил ръцете си, личеше, че ги е стиснала една за друга зад тила си, в опит да ги задържи там, където са. Трябваше да му даде малък бонус. Този път той не си затвори очите. А я погледна толкова напрегнато, че Тедра или трябваше да извърне поглед от него, или да сложи край още тук и сега на игричките си. Но тя не бе готова да приключи, макар тялото й да молеше именно за това. Не, тя искаше той да опита поне малко от онова, през което бе минала предишната нощ. Но нямаше да стигне до там, че да го нарани и да го накара да моли за освобождение. Не би могла да го стори на мъж като него, дори и да го искаше. Просто щеше да го накара да се помъчи още малко с тази мисъл. След миналата нощ, каза тя, и започна да прокарва пътечка от целувки към корема му. Открих колко дълго мога да отлагам неизбежното, макар и да знаех, че няма да умра, ако не го получа. Жено, не! Сряза го тя и го захапа леко, но рязко за корема, за да му покаже, че не е доволна от него. Знаеше, че той иска да я предупреди, че не му се нрави разговорът, който започва, но тя нямаше да му позволи да я изплаши. Не ти е позволено да говориш, войне. Не го ли споменах по-рано. Сега дойде моето време да си поиграя с теб, а Тедра иска да играе. С всяка твоя част. Тя се опита да засмуче кожата на корема му, докато казваше това, но той бе толкова твърд, че и се наложи вместо това, само да го захапе на мястото, където преди това го бе близнала. А щом го оближеше, той ставаше доста нервен. Тя го чуда стене и ръмжи и се усмихна на себе си. Дали се чудеше колко още ще може да понесе? Надяваше се да е така. Не се тревожи, Бепчо, каза тя, докато го близваше, приближавайки се до най-чувствителното място на тялото му. Няма да ти сторя нищо, което ти не си ми правил. Тедра бе напълно наясно, че това няма никак да го успокои. Всъщност, щом го чу, от гърлото му излезе звук, сякаш се бе задавил. Тя би се засмяла на реакцията му, ако собственият и дъх не бе заседнал в гърлото й. Нарочно забави движенията си, плъзвайки ръка по крака му, после по вътрешната страна на бедрото му, драскайки го нежно с ногтите си. Усети го как потрепери, когато лицето й се спусна под корема му. Нейното тяло също настръхна. Наведе се над твърдата му, пулсираща мъжественост, и я е обхвана с ръце. Варваринът застина неподвижно. Тя предположи, че е затаил дъх. Все пак, достатъчно добре му даде да разбере какво си е наумила. И сега лицето й се озова пред онази част от него, която й доставяше толкова много удоволствие. Голям и дълъг, пръщящ от сила, като всяка част от тялото му, и който обикновенно се подчиняваше само на волята на Чалън. Но тази вечер щеше да се подчинява на нейната воля, и за сега се справяше много добре. Обожавам тялото ти Чалан. Тя почувства, че отново трепери. Обичам силата и нежността му. Изумявам се всеки път как, макар и толкова мощен, никога не ме нараняваш. Знам, че би могъл да ме нараниш, и ти го знаеш. Но когато си с мен, ти си изключително внимателен, нали? Единствено, когато се любиш, не си напълно нежен. Но това е преднамерено. Понякога това ме плаши. Колко невнимателен може да бъдеш, ако го поискаш. Направо се ужасявам и мисля, че ти го знаеш много добре. Мисля си, че точно това е причината да го правиш. Това бе единственото предупреждение, което той получи преди тя да се наведе и нежно да прокара зъбите си по дължината му, както той няколко пъти бе правил на гърдите й. Но нямаше как да се получи същото, след като не можеше да покрие голяма част от него, нито да го поеме в устата си, докато го мачкаше с ръце както той бе правил с гърдите й. Затова реши да го захапе малко по-силно, както той бе постъпвал с зърната на гърдите й. Но това го накара да подскочи толкова рязко, че едва не я събори на земята. Спокойно, скъпи, нареди му тя. Би трябвало до сега да си разбрал, че още не съм свършила с теб. Все още не го бе измъчила достатъчно, затова повтори движенията. Но този път вместо с зъби, с език. Стонът му бе много дълъг. Тялото му отново се изви. Но този път действията й имаха непредвидим ефект, защото повлияха и на нея. Докато го подлодяваше, осъзна, че измъчва и себе си, а не бе и наполовина толкова издръжлива, колкото бе той. Всъщност, тя не смяташе, че ще успее да издържи дори минута повече. Повдигна се на колене и го погледна, осъзнавайки, че не желая да се покатери върху него и да се спусне над възбудената му плът, сякаш сама се набива на кол. Можеше да му заповяда да я люби, но се страхуваше, че и това няма да я удовлетвори. Искаше Чалън я да прегръща само защото той самият го иска, а не защото му е заповядала. Истината бе, че вече се бе пристрастила към доминиращия му маниер. Безпомощността, която произлизаше от това, я накара да осъзнае, че като и заповядваше и се грижеше за нея, той я караше да се чувства. Обичана. А тя искаше именно това. Не че щеше да се скрие въгъла и да плаче, ако не го получеше. Но все пак. Аз? Аз мисля, че си играхме достатъчно чалан. Благодаря ти, че ми се подчиняваше. Но сега пак ти си победителят в предизвикателството, а аз победената. Можеш да. Тя дори не успя да довърши. Той се изправи бързо на колене. Дръпна я към себе си и я притисна срещу тялото си, обгръщайки я здраво с ръце. Прости ли ми, жено? Поиска да узнае. Да! Задъха се тя и се задъха, тъй като Чалан вече проникваше в нея. Сложи ръце на тила си. Тя не се поколеба и за миг. Сега ще се отпуснеш назад, каза и той. Назад ли? Краката му бяха широко разтворени и тялото й бе отпуснато на бедрата му. Той бе заровен дълбоко в нея. Едната му ръка бе на гърба й, а другата на дупето й. Карайки я да почувства, че й липсва докосването на ръцете му около кръста й. Но ако се отпуснеше назад, нямаше да се отдалечи много от него. Тедра го направи и веднага разбра защо го бе поискал от нея. В тази позиция гърдите й се озоваваха точно пред лицето му, позволявайки му да притисне лице към едно от меките хълмчета. Той не я захапа, но засмука връхчето толкова силно, че тя си помисли, че е решил да я погълне цялата. Младата жена проплака от удоволствие. Чалан застина в нея и експлодира, разтърсващо й. О, звезди, каква красота, какъв екстаз! Тя беше толкова замаяна, че дори не усети как той я положи нежно на мекото легло, нито когато я е целуна за лека нощ. Нещо, което се бе превърнало във вечерния им ритуал. А единственото, което забеляза той, бе, че за първи път тя сама обвира цел около него и го прегърна преди да заспи. Глава 32. Беше прекрасно да се събудиш сутринта чувствайки се напълно освежен, или поне Тедра се чувстваше така след всичко случило се през изминалата нощ. Тя се изчерви от ярките спомени и почувства леко безпокойство, но не помръдна, защото не искаше да събуди Чалън, който бе обвил тежката си ръка около нея. Звезди, откъде бе намерила смелостта да стори това, което бе причинила миналата нощ на своя могъщ войн. Нима бе полудяла, нима искаше отново да бъде наказана. И откъде? В името на звездите, и бе хрумнала проклетата идея, че харесва над нея да доминира един мъж, който бе толкова арогантен и непреклонен, че бе невероятно близо до това да си спечели. И то напълно заслужено прозвището тиранин. А когато реши да му даде малко око за око, зъб за зъб, какво си бе мислила, че ще получи? Той бе обещал, че действията й няма да имат негативни последици за нея. Но ако трябваше да бъде честна, тя му бе заповядала да й обещае. Тя не би уважила клетва, която бе дала под натиска на принудата, за това защо той би го направил. Тедра простена и ръката на чалън се помръдна. Длънта му се отпусна на едната й буза и завъртя лицето й към него. Добре ли се чувстваш, Чемар? Аз? Да не те събудих? Не, каза той просто, което моментално я накара да се зачуди, дали я бе наблюдавал през цялото това време. Тя погледна в тези негови тъмни очи, с цвета на небе в безлунна нощ, надявайки се, че в тях ще успее да прочете нещо, но както винаги те бяха черни и непроницаеми. Не за пръв път Тедра си пожела да притежава неговото спокойствие, способността му да изглежда необезпокоен, дори и когато вътрешно кипи от емоции. «Смяташ ли да останеш тук?» «По някаква определена причина», попита тя. «Не». След този отговор, тя отново не разбра какви са чувствата му, за това се престраши да попита. Чалан, ядосан ли си ми? От мястото, където бе застанала и се стори много интересно как той повдигна едната си златиста вежда. Трябва ли да бъда? Тя се изкуши да му каже, че много добре се бе подчинявал на заповедите й, но успя да се спре на време и се зачуди откъде ли се появи това желание сама да си навлича проблеми сигурно вината за това идваше от един и от двата донора, които бяха дали материал за създаването й. Един от тях е бил много небалансиран. Вероятно мъжът. Ако не си ми ядосан войне, нямам намерението да повдигам тема, която би могла да те накара да размислиш. Но ако си ядосан, бих искала да го обсъдим. Добра стратегия, каза той, смейки се. Е, ще оставя на теб да решиш дали трябва да съм ядосан или не. Нима ти изглеждам толкова глупава, Както винаги, за мен изглеждаш невероятно привлекателна. Тя се намръщи за две секунди преди да го дари с сияйна усмивка. Наистина не си сърдит, нали? Радвам се. Тъй като не мога да кажа, че не се насладих на ах, на изживяването. И ако не ти е чак толкова неприятно, може би някой път отново ще си сменим местата. Абсолютно не. А! -а, -а. Тя се охили, наблюдавайки го, как сяда от своята страна на леглото. И я гледа с неприкрито високомерие. Трябва ли да ти напомням, че няма да е игра, ако реша да те предизвикам отново? И ако победя? Свободна си да опиташ, отвърна той с най-висша форма на увереност в гласа си. Ами, благодаря ти, или поне така мисля. И след като си в толкова добро настроение, защо не ми дадеш една дължина преднина? Имайки предвид размера и силата ти, бих казала, че това ще е честно. Той се обърна към нея. А в погледа му се четеше само леко любопитство. Какво е една дължина преднина? Преимущество. Да съм една стъпка пред теб на старта. Или, ако трябва да го представя по друг начин, нещо от сорта на това ти да си с една ръка, завързана на гърба. Той се замисли за миг. Добре, каква е тази преднина, която искаш? Елементът на изненадата ще свърши работа. Искам да мога да те нападна, без да се налага да те предупреждавам за това. Ще се съгласиш ли? Ти току-що ме предупреди за това, само като ми каза. Откъде ще получиш елемента на изненадата? Не съм казала, че смятам да те предизвикам веднага, Бепчо. А ти не можеш да се пазиш от мен всеки миг през деня и нощта, нали? Войнат се намръщи и поиска да узнае. И смяташ да ме нападнеш докато спя? Не, не бих прекрачила тази линия. Тедра имаше чувството, че той обмисля думите й, тъй като не й отвърна веднага. Не бе очаквала това. Тя просто искаше да се пошегува с него. Разбира се, ако бе достатъчно глупав да обмисля думите й, нямаше да го спира. Точно сега бе прекалено доволна от своя варварин, но това много лесно можеше да се промени и да има преимущество над него, щеше да бъде една много приятна промяна. Всъщност думите ти звучат разумно, Кирима. Той изглеждаше доста доволен, докато казваше това, което въобще не допадна на Тедра. Разрешавам ти да не ми искаш позволение, ако решиш да ме нападнеш. Той се наведе към нея и я целуна сладко, преди да продължи. Но се надявам, че няма да намериш причина отново да ме предизвикаш. Продължавай все така и определено няма и да помисля да те предизвикам. Те се усмихнаха един на друг, преди Чалан да седне на леглото. Тедра мразеше да го гледа как си отива, особено когато тя бе затворена в тази стая и трябваше да стои сама цял ден. Тя хвана ръката му, преди да се бе изправил. Тази сутрин си пълен с изненади. И тъй като обичам изненадите, май с нощи ми каза, че имаш подарък за мен. Така е. Съгласи се той и я придърпа през леглото, поставяйки я да седне до него. Обличи се и ще те заведа да видиш подаръка си. Казвайки да се облека, имаш предвид да си сложа дрехи. И двете му златни вежди се повдигнаха. Според теб има ли нещо странно в думите ми? Не е нищо странно. Аз съм напълно за. Но не искам да си заслужа още едно наказание, след като изглежда си забравил, че ме наказа. Тедра бе толкова раздразнена, че и Чалън започна да се изнервя. Обясни какво говориш, жено, заповяда той. Какво да обясня? Само ти напомням за останалата част от наказанието ми. Никакви дрехи, помниш ли? За целия ми престой, докато съм тук, тя очакваше обяснението и да го накара да се почувства за срамен, задето бе забравил, но той поклати глава. Вече започвам да разбирам, че миналата вечер не си парадирала нарочно пред мен с голото си тяло. Да съм парадирала? Младата жена се опита да се засмее, но от устните излезе само сумтене. Сякаш бих го направила. Да, сега разбирам, че ти никога не би се държала толкова безсрамно, макар на един воин да му се иска да бъде точно така. Шалън, само се шегувам с теб, Керима, и няма да се извинявам за това но за останалото ти казах истината, не помня да съм ти налагал такова наказание. Признах, че това, което сторих, бе пресилено и допълнително наказание би било напълно незаслужено. Ще забравиш какво съм ти казал онази вечер и ще приемеш отново извинението ми. Ще игнорирам казаното от теб през онази вечер, но това дали да приема или не извинението ти си е мое решение. Както това, че ти дадох думата си миналата вечер, бе мое решение. Квит сме, Побърза да извика тя. По-късно, когато заповедите, които му даде, нямаше да са толкова пресни в съзнанието му, тя щеше да поиска да ги обсъдят. Нека заровим всичко това и да засадим дърво върху него, съгласен ли си? Извинението е прието както нареди. Сега, нека се върнем към това, че ще ме заведеш да видя подаръка си. Той се засмя, докато я поставяше в скута си и я притисна за миг леко към гърдите си. Стоя прекалено дълго до мен, Керима. Да те гледам толкова безсрамно разголена, ме накара да преосмисля следващите си действия. Подаръкът ти ще трябва да почака, докато се погрижа за нещо много по-важно. И какво е то? Попита охилено тя, сякаш не знаеше. Чалън не й отговори. Вместо това и демонстрира. Глава 33. Тедра още се усмихваше заради доброто настроение на варварина, докато той я водеше надолу по коридора. Бе решила да сложи кистранската си огърлица и да облече бяло чори, след като чълън я информира, че тази сутрин ще закусват с останалите обитатели на замъка. Той даде да разбере, без обаче да го признава на глас, че би искал тя да си създаде приятели сред обитателите на дома му. Войнат гледаше напред в бъдещето, докато за нея това все още бе само нещо временно и това включваше да не се замесва с шака анците. Тя вече бе направила колосална грешка по този въпрос. Щеше да бъде глупаво да прави още. Но когато господарят заповядаше, загубилият в предизвикателството трябваше да се подчини. Бе сложила огърлицата си за кораж. И макар вече да не бе е доса на началън, нямаше как да пропусне възможността да го ожили. Затова пред него помоли кристалите да сменят цвета си. Беше доста доволна от реакцията му. Изражението му, докато наблюдаваше как бистрите червени кристали се превръщат в блестящ аквамарин, беше доста комично. Той не знаеше как се случва това, но бе решен да разбере. Бе взел гърлицата й, без да я попита, дори без да я погледне и внимателно бе започнал да изучава всеки един от кристалите. Въпросното занимание му бе отнело доста време, и въпреки това, не бе намерил нещо. Което да накара кристалите да сменят цвета си. Как го направи? Бе поискал да узнае той. Къде ти бяха ушите, сладурче? Не ме ли чу, че наредих да смени цвета си? А, значи огърлицата е компютър, като твоята Марта и прави това, което и наредиш. Това е програма, ухили се тя, предполагайки, че е споменавала тази дума пред него. И не, не е компютър, нито е машина, която можеш да включиш или изключиш. Кристалите биха сменили цвета си за теб, защото знаят, че са красиви и обичат да го показват. Те са живи сладурче. Изражението му казваше да бе да. Но Чалан нямаше намерение да я обвини, че е лъжкиня, нито пък щеше да я попита как се променят цветовете. И все пак, той наистина искаше да узнае как става това. Беше очарован и искаше да види как отново се сменят. Гледката беше удивителна. Може би по-късно, тя щеше да се опита да го убеди, че те работят точно така, както му каза, но за сега щеше да прибави това към графата истории от Кистран, за които не бива да се говори. Скоро, след като излязоха от стаята на Чалън, спряха пред една врата, която бе висока само 2 метра и половина, доста малка, в сравнение с останалите врати наоколо. Той посочи да я отвори и тя го направи. Откри, че е много лесно. Само с едно бутване успя да я открехне. Вътре видя познатите сини килими, белите стени и поставките с галски камъни. Но познатото свършваше до тук. Това бе най-малката стая, която бе виждала, откакто бе в замъка. Поне четири пъти по-малка от спалнята на Чалън. По кистранските стандарти обаче, тя все още си беше една доста голяма стая. Мекият килим се простираше от едната стена до другата. Имаше няколко дивана, които бяха сложени така, че от вратата се виждаха само облегалките им. Също така имаше няколко стола, отново обърнати с облегалките към вратата, които изглеждаха доста меки и удобни. В единия ъгъл бе подпряно нещо, което приличаше на музикален инструмент. Макар Тедра никога да не бе виждала нещо подобно. Фемберът Шарм, който не бе виждала скоро, се бе изтегнал пред единия от диваните. Тя бе изненадана да го види. Но се изненада още повече, щом зърна миниатюрното му копие, спящо в единия ъгъл на дивана. В другия ъгъл бе поставен странен апарат, с който Джалай бе казала, че правят дрехите. На едната стена имаше рафтове, пълни с различни по големина и форма вази, и някои от тях изглеждаха така, сякаш са направени от злато. Под рафтовете на пода имаше отворен съндък, който бе пълен с различни цветни камъни. Цветни метали и разноцветни скъпоценни камъни, с които можеха да се направят цветя за да се украсят вазите. В едно съндъче, инкрустирано с злато и сребро, имаше още бижута, а от двете страни на съндъчето имаше вериги, които служиха за дръжки, ако някой решеше да пренесе съндъка другаде. Друга котия бе пълна с различни по големина, форма и цвят шишенца. Някои от тях бяха пълни други празни и не беше трудно човек да се досети, че се използват за направата на парфюми. Това е стая, в която можеш да се занимаваш с хобито си, нали? Попита Тедра, след като прегледа съдържанието и на последния съндък. Аз имам само компютърен терминал и колекция от записи на древните, тъй като историята ми е хоби. Предполагам, че би могла да намериш нещо, с което да се занимаваш, тъй като от днес тази стая вече е твоя. Моя място, където можеш да дойдеш и да бъдеш сама, или пък да не си сама. Можеш да разполагаш с всичко, което е в тази стая, както пожелаеш. Не ми ли каза веднъж, че за теб е важно да имаш място, където да се осамотиш? Да. Тя бе изненадана, че го е запомнил, но още по-изненадана бе от загрижеността му. Прекрасен подарък, Чалан. Бях започнала да се чудя как ще предотвратя полудяването си, след като нямам нищо завършене, което да отвлича вниманието ми но трябва да те предупредя, никога през живота си не съм сътворявала нещо с собствените си ръце. Дори не знам какво да правя. Той се усмихна. Сега имаш възможността да откриеш скритите си таланти. Жените ще ти покажат как се правят нещата. Но не това е моят подарък, Чемар. Ти просто имаш нужда от тази стая, за да се забавляваш, когато не мога да бъда с теб. Така ли? И сумтя тя, подозирайки, че той се шегува с нея. Добре, ще се хвана на това. Какво може да бъде по-добро от стаята? Синът на Шарм. Какво на Шарм? Още преди да довърши мисълта си, осъзна думите му. И очите й веднага се преместиха към дивана, на който все още спеше малкият Фембер. О, О! И тя се разплака, просто нямаше как да се въздържи. Домашен любимец! Подаряваш ми домашен любимец! Жив домашен любимец! О, -о чалън! Прошепна нежно. Тедра обви ръце около врата му и притисна лице към гърдите му, затваряйки очи. Чалан я прегърна колебливо. Беше напълно объркан от реакцията й. Това прави ли те щастлива, Чемър? Да, много. Тогава защо плачеш? Не знам, изхлипа тя. Сега вече той разбра. Ах, женска реакция. Не очаквах да открия в теб нежна жена, или поне не очаквах да я освободиш толкова скоро. Преживявам срив. Затова покажи малко съчувствие. Тя се отдръпна от него и го погледна окорително. Аз съм охранител едно. Охранителите не са нито нежни, нито женствени. Работата не ни го позволява. Тедра изтри сълзите от бузите си и погледна към мокрите си пръсти. Не мога да повярвам, че се разревах. Той се опитваше да не се разсмее. Жените често плачат, когато са щастливи. Трябва да призная, че смятах, че при теб няма да е така. Точно така позабавлявай се на мой гръб. Изръмжа тя. Само една малка грешка. Тя млъкна и въздъхна, беше забравила защо реагира толкова емоционално. О, Чалън, наистина ли е мой и мога да го задържа? Този път той не потисна смеха си. Да, так му го отбихме, вече не суче, но както виждаш, Шарм все още е много привързан към малкото си. Няма да е лесно да ги разделим, тя пропусна скрития смисъл на думите му тъй като бе нетърпелива да разгледа отблизо прекрасния си подарък. Как да го нарека? Попита тя, докато сядаше на дивана, за да го вземе на ръце. Штом го прегърна, от устните й се изтръгна още една въздишка. Звезди, такова ли трябва да бъде новороденото животинче? Тялото на маничето изпълни ръцете й и тежеше поне 13 кг. Размерът му има ли някакво значение? Намръщи се чалън, тъй като не разбра въпроса й. Той ще порасне, ще стане много по-голям. Тя погледна надолу към Шарм, който внимателно я наблюдаваше как държи сина му. Колкото него ли ще стане голям, ще ми се наложи да разширя къщата си. Както знаеш, живея в града. Що се отнасяше до Чалан, тя нямаше нужда да разширява каквото и да било, тъй като тук имаше достатъчно място, но не и го каза. Той гледаше как докосва с буза главичката на бебето Фембер и това действие накара маничето да започне да издава доволни звуци. Котето изрази доволството си само за кратко, преди да започне да се извива в опит да слезе на пода. Чалан се усмихна, виждайки, че Тедра не желае да пусне животинчето. Но след това, тя го погледна и виждайки топлотата в погледа й, той почувства, че му е трудно да си поеме дъх. Зад намусеното изражение се криеше нежен, женствен пламък. Това за него бе очевидно, а някой ден той щеше да успее да разгадае всичко в нея. Дрода, тази жена истински го очароваше със сложната си природа. И повече от всичко на света, той желаеше именно тя да бъде майката на децата му. Те разтопи разстоянието помежду им, застана пред него и той забеляза, че очите й отново са влажни. Благодаря ти отново за подаръка, Чалан. За мен беше удоволствие да ти го подаря, Чемар, каза той пресипнало. Тя обгърна с длани лицето му. Ти си толкова сладък, варварин. Нищо чудно, че... Какво? Тя отдръпна ръцете си и отвърна очи от настоятелния му поглед. Няма значение. Той не я притисна за повече. Все още не бе готова да му признае истинските си чувства. Но много скоро. Чалън я прегърна и я изведе от стаята. Ела, сега ще отидем да се нахраним. После трябва да отида да инспектирам мините за галски камъни. Може би ще искаш да дойдеш с мен. Тя го погледна изумена. Знаеше, че той е наясно с интереса и към галските камъни. Никога не го бе крила. Дали това не беше нещо повече от загриженост от негова страна? Разбира се, много ще се радвам. И обещавам да не си водя бележки. Пошегува се тя. Но все още бе изумена от щедростта на Чалън. Когато варваринът имаше гузна съвест, той наистина се чувстваше виновен. Глава 34 кой притежава тези мини? Аз, Тедра се обърна изненадано към него. Спускаха се по един стръмен склон, дълъг повече от 100 метра. Чала ни обясняваше как се добиват галските камъни, как се транспортират, продават и всички опасности, свързани с тях. Беше изумена да научи, че всички миньори са мъже, които по един или друг начин са загубили зрението си. Разбира се, нямаше много такива миньори. Но бе важно те да са слепи, защото за разлика от обикновените каменни мини, жилата на галските камъни светеше толкова ярко, че зрящите миньори със сигурност биха ослепили. Шака, анците явно все още не бяха открили начин да избегнат този риск или просто не искаха да го направят. Все пак, добивът на галски камъни бе добре заплатена работа за хората с увредено зрение. Какво имаш предвид с това, аз? попита тя. Искаш да кажеш, че ги управляваш във функцията си на Шодан. Чалън се засмя на объркването й. Това, че съм Шодан, не ми носи много облаги, освен, че живея в хубава къща. Мините са собственост на семейството ми, което от стотици години притежава северната страна на планината Рейк. Но градът е от северната страна, нали? Това означава ли, че притежаваш и Шакара? По-голямата част от него, да. Е, подяволите, нищо чудно, че си Шодан, как стана така, че до сега не си споменал колко могъщ земевладелец си? Не съм сметнал, че е нужно да го правя. Но и тук грешиш, Керима. За Шудан се избира най-силният воин или постът се получава, когато един воин предизвика и победи настоящия Шодан. А как беше в твоя случай? По-малко и от двете. Войните, които ме следваха, искаха титлата да бъде моя. Шуданът се ядосал, е след като чул слухове за това, и ме предизвика. Сигурно това е била страхотна победа за теб. Не напълно. Когато нямах толкова задължения, имах повече време да се забавлявам. Тя се изчерви, но не заради думите му, отнасящи се за сексуално споделяне, а заради страстния му поглед. Горкият ми той! Измърка тя. Не съм забелязала напоследък да си ограничил забавленията. Не бих и могъл, след като до себе си имам такава красавица, загубила предизвикателство, която да ми изкушава. Тедра се завъртя, за да не гледа собственическия му поглед, който я е изпиваше от глава до пети. Изправени сме пред една леко неудобна тема, скъпи. Все пак тези мини не са мястото, където спиш. Това има ли някакво значение? Нямаше, не и сега. Но тя не би му го признала. Колкото бе порочен, можеше да стане доста неудобно, ако решеше, че тя би му позволила да я люби на едно толкова странно място. Все пак, Ескортът му от войни ги чакаше навън и се зачуди колко ли време, щеше да им отнеме да се разтревожат и да влязат да ги потърсят. Какво ще инспектираш, след като не можеш да влезеш в района, където е жилата? Чу го да въздъхва преди да й отговори. Тунелите, поддържащите гради. Има войни, които вършат това ежедневно, но два пъти в година обичам сам да направя инспекция. Таванът. И лявата стена бяха заковани с дъски, за да покрият остатъците от главната вена, която преминаваше през този район. Ако дъските ги нямаше, щеше да е много светло. Дебелите греди, за които бе споменал, минаваха през средата на цялата пещера и всяка от тях беше подкрепена от няколко двуметрови дървени стълба. Наистина ли сега е времето точно за една от тези инспекции? попита Тедра. Не, призна той и въобще не изглеждаше засрамен. Просто реших да задоволя любопитството на жена си. Тя се ухили, поглеждайки нежно към него. Какво ще правя с теб, войне? Наистина трябва да спреш да бъдеш толкова мил, в противен случай мога да реша да те взема от дома със себе си. Тя не му остави време нито да отговори, нито да осмисли думите й. Хайде, тук си да инспектираш, нали така? Аз ще ти помогна. Тя тръгна към следващата града. Тази тук изглежда здрава, колкото и останалите. Тя ритна един от поддържащите стълбове и то доста леко, но проклетото нещо помръдна. Тедра отскочи назад, когато от покрива започна да се сипе пръст. Поемайки си трудно въздух, тя каза: Съжалявам за това. Чала ни издърпа назад, преди да успее да довърши мисълта си. Върни се към изхода Жено, веднага той е избута в тази посока. Тя направи две стъпки преди да се обърне и да види, че чалън отива към градата, която бе ритнала. Ами ти, шумът, който последва, заглуши думите й. Планината притискаше надолу дъските, да заковани за тавана. Подържащата града не успя да издържи на натиска и се струши. Без подкрепата на гредата, дървеният покрив също започна да се троши и в следващия миг Тедра с ужас видя как голяма част от покрива се срива. Всичко това се случи само за няколко секунди. Младата жена бе ударена от вълна, пръст и прах и веднага започна да кашля. Облакът бе толкова гъст, че не можеше да види нищо поред себе си, дори силния блясък на галските камъни не можеше да го пробие. Чалан, нищо не виждам, ела при мен. Чалан, обляя студена вълна, когато осъзна, че той не кашля като нея, чуваше се само шумът от пръст и ситни камъни, падащи по земята, и тогава осъзна, че той беше точно под мястото, където таванът се бе срутил. Чалан, паникьосана, тедра влезе в облака прах, и се блъсна в нещо, падайки върху голяма купчина отломки, и тогава чу стон, идващи изпод тях. Тя веднага отскочи, отдалечавайки се от отломките. Купчината бе ужасно висока, невероятно тежка. Като луда, тя започна да копае с ръце. Отместваше камъни и пръст, плачеше и се давеше, като повтаряше безпир името му, и крещеше, когато не можеше да отмести някоя от по-големите отломки. Тедра дори не можеше да види какво прави. Знаеше само, че докосва дърво, камъни, пръст и нищо друго. Тогава нещо се опита да я издърпа, затова тя се обърна и го атакува. Спокойно, Тедра. Една силна ръка се обви около нея, преди да успее да нанесе някаква сериозна вреда. Ние можем да работим по-бързо от теб, Тамирон и останалите войни от ескорта им. Благословени звезди. Или бяха чули виковете й, или част от облака прах бе достигнал до тях, за да ги предупреди. Излез навън и «Ще чакам тук». Тона ти не търпеше възражения, затова и той не настоя. Просто я премести на безопасно място, докато другите вече се залавяха за работа. След няколко агонизиращи минути се чу нов стон. Тедра едва не припадна от облегчение, изтласквайки настрани най-големия си страх. Чалън все пак щеше да се оправи. Не беше ранен лошо. О, звезди, моля ви, моля ви, не му позволявайте да е ранен лошо. И тогава го изнесоха. Шестимата войни, които бяха нужни, за да го изнесат, не спряха пред нея, за да го види. Едва не щупи пръстите на Тамирон, тъй като той не я освободи достатъчно бързо, за да ги последва. Но дори и когато ги настигна, все още не можеше да види Чалан, заради войните, които го носеха. Тя се опита да се шмугне между двама от тях, но те не й позволиха. Да не се опитваш да ги забавиш. Попита острота Мирон, ядосан заради това, че едва не беше чупила пръстите му. Не, аз просто. Стой настрани, жено, колкото по-скоро го изнесат, толкова по-скоро ще се погрижат за него. Тедра знаеше, че думите му са разумни, но точно в този миг тя не разсъждаваше трезво. Явно и Тамирон бе стигнал до същото заключение – защото продължи да я стиска за ръката и не й позволи отново да се опита да се намеси. Когато най-после напуснаха тунела, Чалан вече лежеше на земята отвън. Тя се откъсна от хватката на Тамирон и хукна към Чалан, но един от войните, който го бе носил, се обърна и не й позволи да се доближи. Само един поглед към лицето на мъжа накара Тедра да изпищи и да почувства такава тежест в гърдите си, че започна да се задушава, но не припадна. Тя буквално подивя, нападна война, събаряйки го на земята за секунда след мико безвреди и следващия, който се изпречи на пътя й. Бяха нужни четирима от тях, за да я задържат, и те застанаха около нея, като стоманена стена, отказвайки да й позволят да премине, отказвайки да й позволят да види какво бе останало от нейния войн. Просто искам да го прегърна, изкрещя тя на стоманената стена падна на колене и започна да удря земята си умруци, докато не разрани до кръв ръцете си. О, звезди, не е! Не е! Не ми го отнемайте! Върнете ми го, моля ви, моля ви, моля ви! Тедра, трябва да спреш! Тамирон застана на колене до нея и я прегърна. Той чу гласът и опитва да се събуди. Нима искаш да страда, преди да умре? Тя се отдръпна назад и го погледна шокирано. Той все още не е мъртъв. Държите ме далеч от него, а той не е мъртъв. Тя събори Тамирон в бързината да се изправи, но той улови крака й, когато мина покрай него и я събори на земята. Наложи му се да легне върху нея, за да я задържи на земята. Но това бе почти невъзможно, тъй като се бе доближила до Чалан и знаеше, че е още жив. Достатъчно жено. Трябваше да изкрещи, за да я накара да го чуе. Не можеш да сториш нищо за него, не го ли разбираш? Нищо. Той ще е мъртъв, преди слънцето да залезе. Остави го да си отиде в мир, преди истерията ти да го събуди и да му причини само болка. О, глупаци такива! Изкръщя му тя. Аз мога да го спася. Не си го видяла, каза той, този път по-нежно. Защото не ми позволяваш. Жено, тедра. Костите му са струшени. Има смъртоносна рана на гърдите си. Не може да се направи нищо, без значение какво мислиш. Мога, мога, проплака тя. Казвам ти, мога да го спася, само ако намеря комуникатора си. Тамирон, моля те, трябва да ми повярваш. В чала ни има една малка котия, тя е моя. Къде може да я е сложил? Къде я е скрил? Къде може да е скрил нещо? Не бих ти казал. Тя не можа да повярва на ушите си. Не, бъди, идиот. Изкрещя му тя. Трябва ми котията. Трябва да я намеря веднага. Нима искаш той да умре. Не бъди глупава. Прокледа да си, защо не ми вярваш? С тази котия мога да спася приятеля ти. Ако изпитваш нещо към него, как може да поемаш риска, как може да си сигурен, че не ти казвам истината? Как може тази котия да го спаси? Благословени звезди, най-после започна да я слуша. Аз ще... Не! Тедра възкликна, когато чу гласа му толкова слаб, но все пак заповеднически. Тя се опита да обърне глава, за да го види, но не можа. Чалън, не разбираш. Трябва да ми кажеш къде е. Не, повтори той, но не говореше на нея. Тя не. Трябва да. Го има Тарн. Ако и го дадеш, тя ще ме напусне. И никога няма. Да се върне. Няма да го направя. Проплака Тедра, опитвайки се да накара Тамирон да я пусне. Чалан, няма да те напусна. Ще те отведа някъде, където ще се излекуваш и ще се върна заедно с теб. Ще ти върна и комуникатора, кълна се. Той не те чу, каза и Тамирон. Отново загуби съзнание. Тедра простена и след това изръмжа. Махни се от мен, войне. Сама ще се върна до града и ще го намеря. Но кълна се, ако той умре, след като си могъл да ме опътиш къде да търся, ще те убия. Чул го, Тедра. Няма да получиш котията. Заповедите му трябва да се спазят без значение. Той не знаеше какво говори. Не знаеше, че умира. Нито това, че бих могла да го спася. Ако го знаеше, нямаше да го интересува дали ще остана или не, не мислиш ли. Но ще ти кажа какво има значение. Аз бях причината този тунел да се срути. Ако той умре, значи аз съм го убила. Ще оставиш ли една беззащитна жена да живее с тези последици? Когато той се опита да се усмихне, тя изръмжа. Това трябваше да задейства варварският ти менталитет, не да те забавлява. И ако не се махнеш от мен, ще те нараня. Какво може да направи тази твоя котия за него? Нима най-после се бе осъзнал. Ще го трансферира. Там, откъдето идвам, ще трансферира Чалан направо в Медитеха и там той ще оздравее. Не можеше да вини Тамирон за скептичния му поглед, но този път не можеше да си позволи да не го убеди. Проклет да си, казвам ти истината. Ако не ми се доверяваш, можеш и ти да дойдеш. Но не ми губи повече времето, Тамирон. Върни се в замъка и намери котията, преди да е станало прекалено късно. Това няма да е нужно. Тя е у мен. Какво? Чалан ми я даде и ме предупреди да не ти я давам. И тъй като знам за склонността ти да ходиш там, където не трябва, реших, че е най-безопасно да я нося със себе си. Серен, Тамирон повика, един от войните, които не бе наранила, когато изгуби контрол над себе си. Донеси турбата, закачена на хатара ми. Той помогна на Тедра да се изправи, но отново не й позволи отиде причалан. Все още не бива да го виждаш. Не се прави отново на глупак. Сряза го тя. Няма значение как изглежда сега. Преди денят да свърши, той ще бъде като нов, няма да има дори белек, който да свидетелства за случилото се. Това ще бъде истинско чудо, каза невярващо той. Да, е, там откъдето идвам има много неща, които на теб ще ти се сторят истинско чудо. Тогава наистина ли си от друг свят? Не просто от друг свят, а от напълно друга звездна система. С малко късмет, някой ден може да я видиш но само след минута ще получиш доказателство за това. Чувствай се предупреден войне, за да не се изненадаш от нещата, на които ще станеш свидетел. След това го игнорира, за да се обърне към Чалан и повече не помръдна. Те се бяха опитали да изпестя тази гледка. Тамирон не й бе казал и малка част за нараняванията на Чалан. Имаше скъсани мускули, висящи парчета кожа, заещи кървящи рани, дори по лицето му имаше кръв навсякъде. От гръдния му кош стърчеше дървена летва дълга повече от половин метър и поне четири пръсти широка. О, звезди! Сигурно е изпитал ужасна болка, когато се събуди, и все пак единствената му грижа бе тя да не го напусне. Отново се разплака неудържимо. Посегна към него, но е без страх да го докосне. Искаше да постави главата му в скута си. Искаше да го прегърне. О, раздираше се от толкова много емоции, че е без страх да не го нарани още повече. Колко ли време имаше още? Дали беше жив? Побързай по дяволите! Изкрещя тя през рамо. Тамирон вече бе до нея и поставеше комуникатора в ръката й. Тедра едва не го целуна, но вместо това избърса мокрите си бузи в ръкава си, преди да включи комуникатора. Марта, имам спешна ситуация. Затова ми спести коментарите си. Тук ли си? Какъв е проблемът, куклички? Моя двой не, той умира. Искам да отвориш медитеха и да го трансферираш там веднага, щом ти кажа. Разбрали ме? Разбира се, двама за трансфер. Не, аз имам комуникатора. Ще се трансферирам сама и ще взема още някой с мен. Ти трябва да се концентрираш над Чалан. Локализира ли го? Ако той е този с ниските енергийни нива, значи да, отвърна Марта. Но най-добре кажи на всички около него да се отдалечат, за да не стане грешка. Само момент. Първо трябва да махна нещо и се обърна към Тамирон. Кажи на приятелчетата си да не изпадат в шок, когато той изчезне. Каза го, само за да го разсее, тъй като бе сигурна, че той ще я спре да направи това, което бе намислила, това, което трябваше да направи. Но не успя да се справи. Тамирон се върна, преди да успее да извади дървото от гърдите му. Не! Той улови ръката й и я спря. Това задържа кръвта. Ако го махнеш, той ще е мъртъв само след няколко секунди. За много по-малко време Чалън ще е извън опасност. Трябва да го махнем, преди да отиде в Медитеха, иначе капакът няма да се затвори и няма да може да го излекува. А горе на кораба няма кой да го махне, освен корт, но той може да не е наблизо. Кораб, там горе, не ми задавай въпроси точно сега, Тамирон, Нямаме време. Пусни ми ръката. Не, аз ще го направя. Заседнало е между ребрата му. Няма да имаш силата да го издърпаш. Благодаря ти. Въздъхна тя облегчена. Но в секундата, в която го махнеш, трябва да отстъпиш назад. Той кимна, макар и неохотно. Доверяваше и се и това бе всичко, от което тя имаше нужда. Не бе сигурна, че ако бе на негово място, би повярвала на всичко, което му бе казала. Не, знаеше, че не би повярвала. В мига, в който Тамирон отстъпи назад, Тедра извика. Сега, Марта! Тя хвана ръката на Тамирон и му каза. Всичко, което ще почувстваш, е лека тръпка. Войне, това не бива да те тревожи. Тя не си направи труда да го попита дали е готов. Беше прекалено нетърпелива да последва Чалън, който вече бе изчезнал. И те също изчезнаха. Добре дошла от дома, момичето ми.